5. Недалеч от подножието на рампата, отвеждаща към Сейлам Стрийт, двама мъже се биеха за бачонка бира. най вероятно бачонката идваше от мистер Бик в мистер Бик Яла и си вземи алкохол на най-добри цени. И сега се търкаляше забравена покрай край парапета, докато мъжете и двамата мускулести здравеняци взаимно се налагаха с юмруци. Али соплашено се сви, но клея прегърна през рамо, за да я успокои. Забеляза, че и на двамата им тече кръв но въпреки яростната схватка в гледката имаше нещо успокояващо. Мъжете бяха разлютени, направо бяха побеснели. Ала поне не бяха луди, за разлика от откачалките в Бостън. Единият бе плешив и носеше яке с штампа на Селтикс. Успя да нанесе на съперника си брутално кроше, което премаза устните му и го запрати на земята. Когато мъжът с голото теме се приближи към поваления си противник, онзи се изправи и заотстъпва заднишком, като плюеше кръв и псуваше като хамалин. Вземай си шибаната бачонка, курс плескан. Извика той с провлечен бостански акцент. Да се зада, а вижда, но човекът сякето на Селтикс изрева нещо и се престори, че се втурва след него. Другият на бегом изкачи рампата към шосе номер едно и си плю на петите. Плешивият се върна при трофея си и тък му приклекна до скъпоценната бачонка, когато забеляза тримата непознати и отново се изправи. Съотношението на силите бе три към едно, той имаше насинено око и едното му охо бе разкъсано толкова лошо, че по врата му се стичаше кръв, ала по лицето му не се четеше страх. Дядо му навярно би казал, че мъжът има ирландска жилка и щеше да се окаже прав, защото на гърба на якето се мъдреше голяма зелена детелина звезда. Звезда – националната емблема на Ирландия. Бележка на преводача. Каво зяпате, бе? Попита грубиянът. Нищо, само минаваме от тук, благо каза Том. Аз живея на Сейлам Стрит. Знаеш ли колко ми дреме? Ходи си където щеше било то на Сейлъм Стрит, било фада. Все още сме свободна страна, но тъй. Тази вечер ли? Усмихна се клей. Прекалено свободна. Мъжът сякето на Селтикс се позамисли и се изсмя. По-точно се изкиска печално. Какво стана всъщност, а, некои от вас знае ли? Мобилните телефони. Намеси се Алис. Те накараха хората да полудеят. Плешивият мъж вдигна бачонката си и я наклони така, че да спре да тече шибани джаджи. Процеди и си изплю на паважа. Никога няма да си взема такава простотия, натрупващи се минути. Айде, няма нужда. Що за глупост е това? Клей не знаеше. Том навярно бе по-запознат с това. Все пак имаше мобилен телефон, ала не е каза нищо. Явно не искаше да се впуска в дълъг разговор с непознатия здравеняк и вероятно така беше най-добре. Художникът си каза, че мъжът с голото теме прилича на неексплодирала граната. Бостън гори, нали? Попита след известно време грубиянат. Да, отвърна Клей. Селтикс едва ли ще играят домакински мачове тази година. И по-добре, отново се изплю здравенякът. Док Ривър се пълна дупка като треньор. Изгледа ги съсредоточено, вдигнал бачонката на рамо, докато кръвта продължаваше да тече от разкъсаното му ухо. Вече изглеждаше по-спокоен, дори невъзмутим. Вървете си по пътя, добави. Ако питате мене, не оставайте дълго тука. Прекалено близо е до Бостън, а положението ще се сговнясва още повече. Най-малкото ще има още много пожари. Да не би да си мислите, че всички, дето си дигнаха шоколада на север, са се сетили да вратнат кранчетата на газовите си печки. Но го се съмнявам. Тримата спътници продължиха напред, но Алис внезапно спря и посочи бачонката. Това твое ли беше? Попита. Мускулестият мъж я изгледа усмихнато. Вече няма беше, сладурче. Няма. Вече има само сега и може би утре. Сега бирата е моя и ако не я изкъркам, ще бъде моя и може би утре. Айде чупката сега. До скоро, каза Клей и вдигна ръка. Хич неща да съм на вашето място. Намръщано отвърна мъжът с якето на Селтикс, ала също им махна. Отминаха знака Стоп и вече вървяха по Сейлам Стрит, поне според Клей. Когато здравенякът ревна по Дирим, Хей, красавецо, Клей и Том се обърнаха едновременно, после усмихнато се спогледаха. Мъжагата с якето на Селтикс вече бе само тъмен силует на фона на рампата. Изглеждаше като пещерен човек, вдигнал на рамото ягата си. Къде са всички ненормалници? Изрева. Но да не вземете да ми кажете, че са пукнали, щот нема да ви повервам. Уместен въпрос, отбеляза Клей. Абсолютно прав си, мамицата му. Да пазите малката сладорана, дето е с вас. И без да чака отговор, победителят в схватката за бирата се обърна и се сля с сенките. Шест. Стигнахме, каза Том след десетина минути. Луната тък му се бе показала и зад облаците и димната пелена, които я засенчваха през последния половин час. Сякаш ниският мъж с тънките му стачки бе штракнал с пръсти на небесния осветител. Сиянието й загубило противния оранжев оттенък и отново станало сребристо, обливаше къща, която бе тъмно синя, зелена или сива. Без помощта на уличното осветление точният цвят бе труден за определене. Клей можеше да каже със сигурност, че къщичката е кокетна, макар и да не беше голяма, колкото изглеждаше на пръв поглед. Лунната светлина подсилваше зрителната измама, която обаче се дължеше най-вече на масивното стълбище и на верандата, единствената с колони на цялата улица. Над нея се виждаше огромен френски прозорец, а в лявата част на покрива се издигаше зидан комин. О, Том, адски е красива! възторжено възкликна Алис. Но според Клей, по-скоро бе изтощена и на ръба на истерията. Той самият не смяташе, че къщата е красива. Просто изглеждаше като дом на човек, който притежава мобилен телефон и всички други играчки на 21 век. За другите къщи на Сейлам Стрит можеше да се каже същото и той се запита колцина, от обитателите им бяха имали фантастичния късмет на Том. Огледа се, всички постройки бяха тъмни, нали нямаше ток, и навярно бяха изоставени, ала все пак не можеше да се отърси от усещането, че го наблюдават множество очи. Очите на откачалките, на телефонните откачалки. Замисли се за жената с бизнес костюма и русокосата фея, за психопата с сивите панталони и разкъсаната вратовръзка, за бизнесмена, изпитал внезапен стремеж да разкъса ухото на собственото си куче. Помисли си за голия мъж, който размахваше автомобилните антени, докато тичеше по задръстената от коли улица. Не, наблюдението не фигурираше в репертуара на телефонните откачалки. Те просто се хвърляха отгоре ти. Но ако в тези къщи имаше нормални хора, добре, де, поне в някой от тях, къде бяха телефонните откачалки, нямаше представа. Не знам дали е красива, каза Том, ала още си стои на мястото, което си е напълно достатъчно за мен. Докато вървяхме насам, си мислех, че ще намеря само димяща дупка в земята. Бръкна в джоба си, и извади ключове на веришка. Да влизаме. Ала не бяха направили и десетина крачки, когато Алис извика. Чакайте! Клей се вцепени, усещайки едновременно тревога и изтощение. Мислеше си, че започва да разбира как се чувстват участниците в бойните действия по време на война. Дори адреналинът му сякаш се беше уморил. Тук обаче не ги причакваше никой, нямаше телефонни откачалки, нито плешиви здравеняци с разкъсани уши и окървавени вратове, нито дори жени с фризирани кадрици и апокалиптични проповеди. Само Алис. Момичето бе приклекнало на едното си коляно там, където алеята на Том се отделяше от тротуара. Какво има, миличка? Попита мъжът с италианските мустачки. Тя се изправи и Клей видя, че държи миниатюрна маратонка. Това е бебешки Найк, каза тя. Имаш ли? Том поклати глава. Живее сам. Като изключим Рейв, де. Той се мисли за господарят тук, въпреки че е само котарак. Тогава на кого е маратонката? Тя изпитателно изгледа двамата си спътници. Клей поклати глава. Нямам представа, Алис. Щом не е на том, спокойно можеш да я изхвърлиш. Знаеш обаче, че тя няма да го направи. Това беше деяво от възможно най-смущаващата разновидност. Тинейджерката продължи да стиска обувчицата, докато се приближиха до входната врата и Том пъхна ключа си в ключалката. Сега ще чуем котарака, помисли си Клей. Рейв така и стана. В следващия миг Животното, което безпасило спасило живота на Том Маккорт, протяжно измилка от вътрешността на къщата, сякаш приветстваше новодошлите. 7. Том се наведе и Рейф, или Рейфър, и двете бяха съкратени от Рафаел, скочи в обятията му, мъркайки силно, после надигна глава и подуши грижливо подстриганите му стачки на Том. Ти също ми липсваше, рече господарят му. Всичко е забравено, повярвай ми. Понесе Рейфър през закритата веранда, като нежно го милваше по главата. Алис го последва. Клей влезе последен. Той затвори вратата след себе си и пусна резето, преди да последва спътниците си. Вървете направо, каза, когато тръгнаха по тъмния коридор. Миришеше на лак за мебели и кожа. Аромат, който Клей свързваше с мъжете, водещи спокоен начин на живот, където не винаги присъстваха жени. Кухнята е втората врата в дясно. Коридорът е широк, ала от двете страни има маси и е тъмно като фрок. Впрочем, и сами ще го видите. Не думай, рече Клей. Ха-ха, имаш ли Фенерче? И малко Фенерче, и голям Фенер. В мазето са, но за да ги взема, трябва да мина през кухнята. Последваха го по коридора. Клей чуваше тежкото дишане на Алис. Девойката се стараеше да не се поддава на въздействието на непознатата обстановка, но това не беше лесно. По дяволите, не беше лесно дори и за него. Пълният мрак го объркваше, и той би дал всичко за малко светлина. Ала! Коляното му се удари в една от масите, за които Том беше споменал, в същия миг нещо изтраката и силно, сякаш щеше да се счупи всеки момент. Той изтръпна, очаквайки трясък и писъка на Алис. Бе почти сигурен, че девойката ще изпищи. Неизвестният предмет обаче явно реши да оцелее, защото престана да се клатушка. Струваше му се, че вървят от цяла вечност в непрогледния коридор, когато гласът на Том наруши тишината. Добре ли сте? Дясно на борт. Кухнята беше тъмна почти колкото коридора. Клей се замисли за всички онези неща, които му липсваха и които навярно липсваха още повече на спътника му. Дигиталния дисплей на микровълновата фурна, бръмченето на хладилника и отблясъците от съседната къща върху никелирания умивалник. Ето я масата, каза Том Алис, ще те хвана за ръката. Внимавай, пред теб има стол. Извинявай, ама сякаш играем на сляпа баба. Няма нищо, започна тя. И изведнъж нададе такъв кански писък, че клей подскочи. Ръката му се стрелна към дръжката на ножа, вече го смяташе за свой, преди да осъзнае, че посяга към него. Какво има? попита огриженото. Нищо, отвърна тя. Просто нищо. Котаракът. Опашката му докосна се до крака ми. Съжалявам. Няма нищо, гузно измънка ти и нейджерката. Каква съм глупачка, добави с такова презрение към себе си, че клей потрепери. Не се обвинявай, Алис, казай. Днес беше доста напрегнат ден в офиса. Доста напрегнат ден в офиса, повтори тя и се засмя. Смехът ти напомни на Клей за начина, по който бе изразила възторга си от къщата на Том. Истерията започва да я завладява, а какво правя аз? В филмите една плесница е достатъчна, за да върнеш на земята истеричната мацка. Ала там по нея виждаш къде е, нали? В крайна сметка не се наложи да я удря, разтърсва или прегръща, с което вероятно би опитал най-напред. али чу собствения си глас и навярно тонът не й хареса, защото на бърза ръка млъкна. Седни, каза и Том. Уморена си. Ти също клей. Отивам да взема фенерчета. Художникът протегна ръце, напипа един стол пред себе си и седна. Въпреки, че очите му бяха посвикнали с мрака, виждаше масата пред себе си като плътна черна сянка. Нещо изшумоля по край крачула му чу се провлачено милкане. Рейв. Хей, знаеш ли какво стана току-що? Обърна се той към сянката на спътничката си, когато стъпките на домакина им заглъхнаха. Стария трейфър се опита да скочи отгоре ми. Трябва да му простим, рече тинейджерката. Без него Том щеше да бъде един от зомбитата. Права си, толкова ме е страх, прошепна тя. Мислиш ли, че утре ще бъде по-добре? Че няма толкова да ме е страх. Клей спокойно можеше да отговори утвърдително и да разсее тревогата й, ала не искаше да я лъже, за това смотолеви. Не знам, сигурно ужасно се притесняваш за жена си и момченцето си. Той въздъхна и потърка страната си. Най-трудно е да приемеш своята безпомощност. С съпругата ми живеем разделени. Замлъкна и поклати глава. Нямаше никакво намерение да продължава, но Алис се пресегна и го стисна за ръката. Разделихме се през пролета. Все още живеем в едно и също малко градче. Майка ми навярно би казала, че бракът ни е само на хартия. Жена ми преподава в началното училище. Приведе се опитвайки се да зърне лицето и в мрака. И знаеш ли кое е най-шибаното? Ако това бе станало преди година, Джони щеше да бъде при нея. Тази есен обаче се премести в прогимназията, която е отдалечена на 7 км. Тързаеме мисълта какво е станало, ако си е бил вкъщи, когато започна лудостта. С приятелите му пътуват с училищния автобус. Мисля, че си е бил вкъщи. И е отишъл право при жена ми. Или е извадил от раницата си червения си мобилен телефон и е звънал на майка си подхвърли паниката плъх, след което го захапа. Клей почувства, как пръстите му се сключват около китката на Алис и разхлаби хватката си. Не си сигурен. Колебливо промърмори Алис. Не съм. Баща ми държи магазинче за рамки и картини в Нютън, каза тя. Сигурна съм, че е добре. Ала навярно умира от притеснение за мен. За мен и за моята. Моята знаеш какво. Клей знаеше. Питам се какво ли си е приготвил за вечеря. Продължи тя. Съзнавам, че е налудничево, ала той не може да си свари и яйце. Художникът възнамеряваше да я попита дали баща й има мобилен телефон, но се отказа вместо това подхвърли. Какво мислиш да правиш? Каквото се е случило с него, вече се е случило въздъх на Алис и вдигна рамене. Не мога да променя нищо. Ще ми се да не беше го казвала. Помисли си Клей. Казах ли ти, че детето ми има мобилен телефон? Стори му се, че гласът му звучи като дрезгаво грачене. Да, преди да прекусим моста. Сетих се. Той прехапа долната си усна. Но често забравя да го зареди. Сигурно съм ти казал и това, нали? Да, неизвестността ме убива. Плъхът на паниката бе избягал от клетката си. Тичеше из съзнанието му и гризеше всичко, което му попадаше пред очите. Алис грабчи дланите му. Клей не искаше да бъде успокояван. Бе трудно да се освободи от веригите, с които сам се беше оковал, но си даде сметка, че тя изпитва необходимост да го дари с отеха. Постояха известно време така, Сплели ръце на масата в малката кухня на Том Маккорт, докато домакинът им се върна от сутерена с четири фенерчета и голяма газена лампа, която дори не бе разопакована. 8. Газената лампа излъчваше достатъчно светлина, затова фенерчетата се оказаха излишни. Сиянието й бе пронизващо и ослепително бяло, но наклей му харесваше. Харесваше му това, че прогонва всяка сянка, с изключение на техните и на котарака. Мисля, че трябва да дръпнеш пердетата, подхвърли Алис. Том тък му отваряше единия от пликовете от ресторант «Метрополитан». Ала спря и попита. Защо? Девойката вдигна рамене и се усмихна. Клей си помисли, че това е най-странната усмивка, която е виждал някога на лицето на тинейджерка. Алис бе измила кръвта от носа и брадичката си, ала под очите й продължаваха да се чернеят тъмни кръгове и лицето й изглеждаше мъртвешки бледо и някак състарено под ярката светлина на лампата. Тя изглеждаше като кинозвезда от 40-те години, играеща ролята на дама от хайлайфа на ръба на нервна криза. Малката маратонка беше на масата пред нея и тя я въртеше на пръста си. Всеки път, когато я завърташе, връзките й шумоляваха и Клей се надяваше час по-скоро да се скъсат. Колкото по-скоро я захвърляше, толкова по-лесно щеше да я забрави. Вярно, че беше изгубила доста неща, но до сега той бе изгубил най-много от тримата. Не бива да ни виждат тук, обясни Алис и отново завъртя маратонката беше я кръстила бебешкия найк. Връзките й шумоляха по наскоро полираната маса на Том. Може да се окаже опасно. Мъжът с костюма от Туит погледна клей. Вероятно е права, рече художникът. Не ми се иска да бъдем единствената осветена къща в квартала, дори и само задните прозорци да светят. Домакинът им се изправи и безмълвно дръпна завесите, после затвори вратата между кухнята и коридора. Момичето не спираше да върти бебешкия найк. На светлината от газената лампа Клей видя, че маратонката бе розово-лилава. Цветове, които само дете би харесало. Връзките продължаваха да издават съскащия си шепот. За момент Том се загледа в маратонката и Клей си помисли. Кажи и да я махна от масата. Кажи и, че не знаеш нито къде се е въргаляла, нито на кого е принадлежала. И не я искаш на кухненската си маса. Това ще е достатъчно да я захвърли. Кажи и го. Мисля, че иска да й го кажеш. Мисля, че именно поради тази причина продължава да върти проклетата маратонка, а Латом само извади сандвичите от плика с надпис за вашето кутре от едната страна и за вашето хлапе от другата. Спечено говеждо и сирене и щунка и сирене. И ги разпредели поравно между тримата. Беше взел от хладилника ка на студент чай. Още става за пиене. И сурова пържола, която даде на рев, Той си я заслужава. Заяви, сякаш се оправдаваше. Освен това така или иначе ще се умирише, след като няма ток. На стената имаше телефонна поставка. Клей побърза да го изпробва, ала този път дори нямаше сигнал. Проклетият апарат бе мъртъв като като жената с бизнес костюма в бостънския парк. Върна се на масата и взе сандвича. Беше гладен, ала нещо не му се ядеше. Алис остави своя след три хапки. Не мога, не и сега. Сигурно съм ужасно уморена. Искам да си легна. Искам да сваля тази рокля. Предполагам, че няма как да си изкъпя, освен със студена вода, но бих дала всичко да разкарам шибаната рокля. Вони на пот и кръв. Тя отново завъртя маратонката. Освен това, усещам и миризмата на майка си. Нейният парфюм. Известно време всички мълчаха. Клей си представи Алис без роклята й. По бял сутиен и бикини. С големи ококорени очи, като на кукла. Услужливото му въображение, което само чакаше възможност да се развихри, прибави лепки на раменете и глезените, където да се прикачат дрехите. Представата за тинейджерката по бельо бе шокираща не защото беше еротична, а защото не беше. Навън не иде доста далеч, съдейки по звука, глухо отекна поредната експлозия. След цяла вечност, Том най-накрая наруши мълчанието и Клей мислено го благослови. Хващам се на бас, че някои от моите дънки ще ти станат, ако навиеш крачолите им. И знаеш ли, според мен ще изглеждаш много сладка с тях. Като хъкъл берифин в момичешка постановка на голямата река. Ела горе! Ще ти извадя доста дрехи, от които да си избереш какво да облечеш. Можеш да прекараш нощта в стаята за гости. Няма защо да се притесняваш и за пижамите, защото имам цели купища. Искаш ли газената лампа? Ами, мисля, че и едно фенерче е достатъчно. Заповядай! То ми подаде една от батериите. Щеше да каже нещо за бебешката маратонка, ала се отказа. Мисля, че ще можеш да се измиеш, добави. Възможно е да няма много вода, ала все ще изцедим нещо от тръбите, дори и да няма ток. Ще напълним поне един леген. Мустакатият погледна Клей. Винаги държа в мазето един стек бутилирана минерална вода, така че няма да останем жадни. Клей кимна. Лека нощ, Алис! И на теб, отвърна тя, след което добави. Беше ми приятно да се запознаем. То ми отвори вратата и фенерчетата им проблеснаха. После светлината им помръкна и Клей чу стъпките по стълбите към втория етаж, последвани от шума от течащ кран. Очакваше да чуе гъргоренето на тръбите, ала водата спря преди това. Един леген бе казал домакинът им и явно това бе всичко, което бяха получили. Клей също имаше кръв и мръсотия по себе си, които искаше да измие. Вероятно това се отнасяше и за Том, но предполагаше, че на долния етаж също има баня и ако навиците на мустакатия му спътник отговаряха на характера му, водата в туалетната чиния щеше да е чиста. И казанчето трябваше да е пълно. Рейфър скочи на стола на Том и протегна лапички под бялото сияние на газената лампа. Въпреки постоянното съскане на лампата, Клей го чуваше как мърка. Явно според котарака животът продължаваше да е хубав. Художникът се сети как Алис си играеше с малката маратонка, и се зачуди дали е възможно 15-годишно момиче да получи нервен срив. Не бъди глупак, каза на Котарака. Естествено, че може. Случва се непрекъснато. Виж само колко филми правят на тази тема. Рейфър го погледна с мъдрите си зелени очи и заблиза лапите си. Кажи ми повече, сякаш подканяха очите му. Беше ли мял третиран като дете? Имаше ли сексомиоли и мял и слизамял айка си? Усещам и миризмата на майка си. Нейният парфюм Алис като кукла с лепки на раменете и глезените й. Не бъди мял Лоумен. Сякаш му казаха зелените очи. Лепките се слагат над рехите, не на куклата. Какъв художник си ти? Безработен не ето какъв, отвърна клей. Защо не си затвориш милкащата му цуна, а? Стисна клепачи, ала така стана още по-лошо. Зелените очи на Рейфър се рееха в мрака. Досущ като очите на охиления котарак от романа на Луис Карол – тук всички сме луди, мила Алиса. А самодоволното му мъркане не можеше да бъде заглушено дори от постоянното съскане на газената лампа. 9. Том се забави 15 на минути. Когато се върна, безцеремонно избута рейфър от стола си и отхапа голям къс от сандвича. Заспа, каза с пълна уста. Навлече една моя пижама, докато чаках в коридора. После заедно изхвърлихме роклята и в кощето за смет. Мисля, че заспа около 40 секунди след като главата й докосна възглавницата. Изхвърлянето на роклята беше грандиозният финален акорд. Млъкна, докато преглътне и продължи. Наистина миришеше лошо. Докато те нямаше, рече Клей, аз пък номинирах Рейф за президент на Съединените щати. Бе избран с пълно мнозинство. Добре, подсмихва се мъжът с костюма от Туит. Мъдър избор. Кой гласува? Милиони. Всички, на които им е останал здрав в разум. Изпратиха ни мисловни вотове. Художникът се ополи насреща му, и почука слепоочието си с показалец. Аз мога да чета мисли. Том спря да дъвче, сетна отново продължи вече по-бавно. Знаеш ли, каза, при тези обстоятелства изобщо не е смешно. Клей въздъхна, наля си малко чай и се застави да изяде още един сандвич. Опита се да си внуши, че тялото му отчаяно се нуждае от храна, че в момента все едно зарежда бензин в резервуара си. Ала това не му помогна, Бог знае колко. Навярно си прав, промълви след малко. Съжалявам, Спътникът му го погледна в очите и вдигна чашата си, като за наздравица. Няма нищо. Оценявам, че се опитваш да разведриш обстановката. Между другото, къде е папката ти? Оставих я на верандата. Исках ръцете ми да са свободни, докато пълзим из коридора на смъртта на Том Маккорт. Значи всичко е наред. Виж, Клей, ужасно съжалявам за семейството ти. Не дей да съжаляваш, отвърна художникът малко по-рязко, отколкото възнамеряваше. Още няма нищо, за което да се съжалява. Но наистина съм щастлив, задето те срещнах. Това исках да ти кажа. Същото се отнася и за мен, каза Клей. Освен това, искам да ти благодаря за подслона. Сигурен съм, че и Алис го оценява. Стига само и Молдан да не пламне, докато спим. Клей се усмихна. Да се надяваме, че няма да се случи. Взели и онази маратонка. Не. Тя си легна заедно с нея, сякаш е откъде да знам, плюшено мече. Утре ще се чувства далеч по-добре, ако подремне тази нощ. Мислиш ли, че ще успее да поспи? Не, отвърна мъжът с костюма от Туит. Но ако се събуди изплашена, ще прекарам нощта при нея. Знаеш, че може да ми се има доверие, нали? Да, промълви Клей. Разбираше прекрасно за какво говори Том и бе сигурен, че той няма да стори нищо лошо на момичето, както бе сигурен и за себе си. Утре, Заран, щом се развидели, смятам да поема на север. Може би няма да е зле двамата с Алис да ме последвате. Онзи се позамисли, после попита. Ами бащай, тя казва, че е, цитирам, много самоуверен човек. Най-голямата и грижа е какво си е приготвил за вечеря. Според мен Алис не е готова да узнае истината. Ще видим какво иска да прави, но бих предпочел да остане с нас. Пък и от сега искам да знаеш, че нямам никакво намерение да тръгвам на запад към индустриалните градове. Значи не искаш да поемаш на запад. Изобщо, възкликна Клей. Реши, че Том ще започне да спори с него. Ала се оказа, че се е лъгал. Ами тази нощ, Попита онзи. Мислиш ли, че трябва да дежурим? Клей дори не се беше замислил за това. Не знам доколко има смисъл, рече след малко. Ако по Сейламстрит се зададе побесняла тълпа, размахала факли и оръжие, какво можем да направим? Да се скрием в мазето. Предложи събеседникът му. Художникът се замисли над този вариант. Слизането под земята му звучеше като абсолютно крайна мярка. Веднъж напъхаха ли се там, щяха да се окажат в задънена улица. Но, от друга страна бе напълно възможно полудялата тълпа да сметне къщата за изоставена и да продължи напред, което при всички положения си бе по-добре, отколкото да ги изколят в кухнята, след като изнасилят Алис десетина пъти. Няма да се стигне до там, помъчи се да се успокои той. Разсъждаваш прекалено черногледо. Поддаваш се на страховете си. Няма да се стигне до там. Само дето Бостън се бе превърнал в оваглен железобетонен скелет. Магазините за алкохол бяха разбити и хората се пребиваха до смърт за една бачонка бира. Том го наблюдаваше изпитателно, което означаваше, че вече е стигнал до същия извод. Рей вскочи на скута му. Том остави сандвича и погали котарака. Виж какво ще ти кажа, започна клей. Ако имаш няколко по-дебели завивки, мисля да прекарам нощта на предната веранда. Закътана на и там е по-тъмно, отколкото на улицата, следователно ще видя евентуалните мародери, преди те да ме видят. Особено пък, ако са от телефонните откачалки. Те дори няма да се опитат да се скрият. Да, но ако решат да минат отзад, възрази Том. Лина Веню е само на една пряка от тук. Художникът вдигна рамене, опитвайки се да покаже, че не могат да се справят с всичко. Нямаше нужда да го изрича на глас. Добре ким на мустакатият, отхапа още един залък от сандвича си и подхвърли малко шунка на Рейв. Събудиме към три. Ако Алис не е станала до тогава, значи е заспала дълбоко почти съм сигурен как ще ми отговориш, Том подхвана клей. Но съм длъжен да те попитам. Имаш ли някакво оръжие? Не, отвърна домакинът им. Дори спрей със сълзотворен газ нямам. Погледна сандвича и го остави на масата. После вдигна очи към събеседника си. Помниш ли какво каза Ченгето точно преди да застреля онзи психар? Прошепна. Художникът кимна. Каква е тази работа, приятелче? Какво става тук? Едва ли някога щеше да го забрави? Знаех си, че няма да е като по филмите, рече Том. Ала не подозирах какво въздействие ще ми окаже. Колко бързо стана всичко. И онзи звук, когато от главата му потече онова. Внезапно се приведе и притисна длан до устата си. Движението стресна Рейфър и той скочи на пода. От гърлото на Том се изтръгна с подавено гъргорене и художникът усети как стомахът му се свива при мисълта, че приятелят му ще повърне. Той също се чувстваше застрашен от нещо подобно. Картината, за която говореше Том, се бе запечатала ярко в съзнанието му и сега изплува с кошмарна яснота. Оглушителният пукот на изстрела, последван от мокрото и шляпване върху асфалта. Ала след малко гъргоренето престана. Явно Том бе успял да удържи съдържанието на стомаха си, където му беше мястото. Той вдигна глава и клей забеляза на влажнените му очи. Съжалявам, промълви. Не трябваше да си го спомням. Няма защо да съжаляваш. Мисля, че ако възнамеряваме да продължим напред, трябва да намерим начин да изключим по-фините си сетива. Той направи кратка пауза. Мисля, че хората, които не успеят да го сторят. Замлъкна за втори път. Мисля, че хората, които не успеят, няма да оцелеят. Десет. Двамата мрачно се спогледаха под ярката светлина на газената лампа. Откакто напуснахме Бостън, не видях нито един човек с пистолет, рече Клей. Отначало не обръщах кой знае какво внимание на това, ала после започнах да се оглеждам за въоръжени хора. Знаеш ли защо е така? Попита Том. Масачузетс има най-строгия закон за притежаване на оръжие в страната, с изключение на Калифорния, може би. Хлейс си спомни, че преди няколко години по щатската магистрала имаше много билбордове, които прокламираха тъкмо това. Сега бяха заменени от плакати с предупреждение, че ако те хванат да караш в нетрезво състояние, ще прекараш нощта за трешетките. Ако полицайите открият скрито огнестрелно оръжие в колата ти, примерно в жабката, могат да те приберат на топло за 7 години. Ако те спрат с заредена пушка, дори по време на ловния сезон, могат да ти треснат 10 000 долара глоба и 2 години обществено полезен труд. Мустакатият взе остатъка от сандвича си, разгледа го и отново го остави на масата. Можеш да притежаваш свое собствено оръжие и да го държиш вкъщи, ако не си престъпник, ала разрешително да го носиш. Дори местният пастор да ти е гарант, пак ще си имаш проблеми с ченгетата. Добре, че е така, отбеляза Клей. Представи си колко жертви на престрелки щеше да има в противен случай. Съгласен съм, Кимна Том. Слава Богу, че онези двамата, които се биеха за бачонката с бира, нямаха оръжие. Той се облегна, скръсти ръце на гърдите си и се огледа. Очилата му проблеснаха. Островчето от светлина около газената лампа бе ярко, но не особено голямо. Тък му сега обаче не бих имал нищо против да имам пистолет. Особено след всичко, което видяхме. Аз се смятам за пацифист. От колко време живееш тук, Том? Почти 12 години. Достатъчно дълго време, за да видя как Молдън постепенно се превръща в говноград. Е, положението още не е толкова трагично, но натам върви. Възможно ли е някой от съседите ти да държи оръжие в дома си? Арни Никърсън. Веднага отговори домакинът им. Живее три къщи по-нататък от другата страна на улицата. Има стикер на напо на бронята на своето камри, редом с оная е лепенка на Буши Чейни и още два стикера на Напо на пикапа си, с който всеки ноември се отправя на лов в твоята част на света. Хайде утре да влезем в къщата му и да вземем оръжията, предложи Клей. Том Маккорт го изгледа изумено. Сякаш художникът бе полудял. Човекът не е параноик като онези манияци в Юта. Все пак Арни живее в таксачузет звезда. Но има една от онези аларми против кръци, които сякаш ти казват днес не ти е щастливият ден, копеле, освен това, мисля, че си запознат с политиката на НАПО по отношение на оръжията на техните членове. Звезда популярно название на Масачузец заради високите данъци и такси. Бележка на преводача. Май имаше нещо от сорта, че можеш да ги вземеш само от вкоченените им пръсти. Точно така. Клей се приведе и изтъкна всичко онова, на което бяха станали свидетели след излизането си от Бостън. Молдън бе просто поредното предсакано градче в Съединените Американски щати, а самата страна беше излязла от строя и бушоните бяха изгърмели. Сейлъм Стрит бе пуста. Бе го видял още когато бяха поели по нея, нали? Глупости. Какво стана с чувството, че те наблюдават? Дали наистина бе така или просто се бе поддал на тревогата? Доколко можеше да се осланя на интуицията си в ден като този? Том, чуй ме. Утре след като се съмне, един от нас отива в къщата на Онзи Никълсън. Никърсън, поправи го Том. Не мисля, че това е добра идея. Особено след като съм го виждал да коленичи на прозореца на дневната си с автоматичното пушкало, което пази за настъпването на края на света, който, както си личи по всичко, май вече е настъпил. Тогава аз ще отида, заяви Клей. Но само ако тази нощ или утре сутринта не чуем изстрели от жилището му. Същото въжи и ако видим трупове на ливадата му, дори и да не чуем изстрел от къщата. Гледал съм достатъчно епизоди от зоната на здрача и знам какво се случва с цивилизацията в подобни моменти. И аз съм гледал такива филми, мрачно отбеляза Том, с герои като Пол Пот и Идиамин Звезда. Звезда Пол Пот, диктаторът на Камбоджа, отговорен за смъртта на 3 милиона души, около една трета от населението на страната. Идиамин, диктатор на Уганда убил над 500 хиляди след завземането на властта чрез преврат през 1971 година. Има същото прозвище като американския президент Линдън Джонсън, големият бос. Бележка на преводача. Отивам с вдигнати ръце. Продължи Клей. Звъня на вратата. Ако онзи ми отвори, казвам, че искам да поговорим. Какво толкова може да стане? Най-много да ми каже да се разкарам. Не, най-лошото е да те застреля, докато стоиш на шибаната му изтривалка и да ме остави сам с тинейджерка в нервна криза, отвърна Том. Не забравяй всички хора, които видяхме днес. Най-вече онези, дето се биеха до станцията на метрото в Бостън. Това беше. Запъна се събеседникът му. Тези хора бяха напълно изперкали. Ами религиозната фанатичка или двамата, които се биеха за бачонката. И те ли бяха изперкали? Естествено, че не бяха изперкали, ала ако в къщата от другата страна на улицата имаше оръжие, Клей бе твърдо решен да го вземе. Ако имаше повече оръжие, щеше да е още по-добре. Нямаше да е зле Том и Алис също да бъдат въоръжени. Том, чакат ни около 150 км път на север, заяви. Може да отмъкнем някоя кола и да изминем част от разстоянието с нея, ала по-вероятно е да се наложи да вървим пеша. Наистина ли искаш да предприемем такъв дълъг преход, въоръжени само с ножове? Питам те съвсем сериозно, защото някои от хората, които срещнем по пътя си, ще имат оръжие. Мисля, че го съзнаваш. Да, кимна Том. Прокара пръсти през ниско подстриганата си коса, която комично штръкна. Мисля, че най-вероятно Арни и Бет няма да са си у дома. Освен, че бяха чалнати на тема оръжия, бяха луди и на тема джаджи. Той винаги вземаше мобилния си телефон, когато се отправяше на път с огромния си Доч Рам Детройт. Виждаш ли, обнадежди се клей. Значи отивам, Тон въздъхна. Уф, добре. Обаче ще видим какво е положението на сутринта. Съгласен. Съгласен, отвърна художникът и отново взе сандвича си. Апетитът му се бе посъбудил. Къде ли са отишли? Замисли се ни всичкият мъж. Онези, които наричаш телефонните откачалки. Чудя се какво ли правят сега. Нямам никаква представа. Ще ти кажа аз какво мисля. Според мен, през нощта са пропълзели в къщите и сградите и са измрели. Клей го изгледа скептично. Погледни рационално на нещата и ще видиш, че съм прав. Продължи Онзи. Беше терористичен акт, не мислиш ли? Това звучи като най-правдоподобното обяснение. Но проклет да съм, ако разбирам как някакъв сигнал би могъл да бъде програмиран по такъв начин, че да доведе до случилото се днес. Ти учен ли си? Знаеш, че съм художник. Когато правителството каже, че могат да насочат компютеризирани бомби към вратите на бункер, намиращ се на 3000 км от самолетоносачите, ти поглеждаш снимките и приемаш, че такава технология съществува. Че защо му е на Том Клан си да лъже? Попита Клей, без да се усмихва. Щом такава технология съществува, защо не приемеш, че за случилото се днес също стои нещо подобно? Добре, обясни какво имаш предвид. С прости думички, ако обичаш. Около 3 часа днес дадена терористична организация, може би дори неизвестно правителство, генерира някакъв вид сигнал. За сега трябва да приемем, че този сигнал е бил излъчен през всички мобилни клетки в света. Надявам се, че не се е случило в такива мащаби, ала за момента сме длъжни да приемем най-лошото. И свършило ли е? Не знам, вдигна рамене Том. Искаш ли да вдигна клетъчния си телефон и да разбера? Душираме, рече художникът. Така малкият ми син казва, туширам. И моля те, Господи, Дано все още го казва, но ако въпросната терористична група може да изпрати сигнал, който да доведе до полудяването на всички, които го чуят, продължи ниският мъж. Не е ли възможно това кодирано съобщение да съдържа и заповед, получилият го да се самоубие след няколко часа, примерно? Или просто да заспи и да престане да диша, бих казал, че е невъзможно. Аз пък бих казал, че е невъзможно някакъв изперкал тип да ме връхлети с касапски нож посред бял ден пред входа на хотел 4 сезона. Или пък Бостън да изгори до основи, докато всичките му жители, имам предвид онези щастливци, които нямат мобилни телефони, го напускат по моста за Ким Звезда. Звезда е една от архитектурните забележителности на Бостън, назована в чест на големия общественик и активист за граждански права Леонард за Ким. Бележка на преводача. Мустакатият се приведе и се вгледа изпитателно в клей. Иска да го повярва, помисли си художникът. Не губи време да го разобеждаваш, защото изпитва необходимост да го вярва. В известен смисъл, този акт не е по-различен от биотероризма, от който правителството толкова се страхуваше след 11 септември, продължи Том. Чрез мобилните телефони, които напоследък са се превърнали в доминиращата форма на комуникация, автоматично можеш да превърнеш населението в своя армия. Армия, която не се бои от нищо, защото се състои от безумци, като същевременно направиш на пух и прах инфраструктурата. Къде е националната гвардия тази нощ? В Ирак подхвърли клей. Или може би в Луизиана. Том отвърна, без да се усмихне. Никъде. Как да използваш собствената си сила, когато изцяло зависи от клетъчната мрежа? Не можеш да я мобилизираш заради шибаните мобилни телефони. Що се отнася до самолетите, последният, който видях, се взриви на ъгъла на Чарлз и Бикън. Той помълча, после продължи. Всичко, което направиха, които и да са извършителите. Погледнали са към нас от мястото, на което живеят и почитат своите богове, и знаеш ли какво са видели? Художникът поклати глава, неспособен да откъсне взор от безумните очи на Том, които изкряха зад стъклата на очилата му. Изглеждаха до сущ, като очите на древен пророк. Видели са, че отново сме построили вавилонската кула, и то само с помощта на ефирни електронни паяжини. Само за миг, те пометоха тези паяжини и нашата кула се срина. Ние с Алис сме три малки боболечки, които не бяха премазани от отломките благодарени само на късмета си. На слепия си късмет. Ако те са предизвикали хаоса, какво им пречи да закодират в сигнала заповед няколко часа по-късно жертвите им да заспят и просто да спрат да дишат? Какво представлява този трик в сравнение с първия? Нищо особено, бих казал. Аз пък бих казал, че е време да поспим малко. За момент Том не помръдна седеше изгърбен и се взираше в събеседника си, сякаш бе неспособен да разбере какво му бяха казали току-що. Сетне обаче се засмя. Да, виждам, че си ме разбрал. Повлякох се. Съжалявам. Няма защо махна с ръка клей. Надявам се да си прав, че откачалките са мъртви. Замлъкна за миг, след което добави. Искам да кажа, освен ако момчето ми, Джони Джи. Не можа да довърши. Навярно, защото би предпочел синът му да е мъртъв, се бе опитал да използва телефона си този следобед и бе получил същия сигнал, като русокосата фея и лесната с бизнес костюма. Мустакатият се пресегна през масата и Клей почувства как дългите му, изящни пръсти докосват неговите. Видя как това се случва, сякаш се намираше извън тялото си. И когато заговори, сякаш чу глас на непознат. Въпреки, че усещаше как се движат устните му и как сълзите започват да капят от очите му. Толкова ме е страх за него. Промълви устата му. Страх ме и за двамата, но най-вече за детето ми. Всичко ще бъде наред, рече Том. Клей знаеше, че приятелят му го казва, защото наистина го мисли, а в същото време думите всяха ужас в сърцето му, понеже това бе едно от онези неща, които изричаш, когато няма какво друго да кажеш. Като ще го преодолееш, или сега, той е на едно по-добро място. Единайсет. Писъците на Алис пробудиха Клей от объркания но не е и неприятен сън за шатрата за бинго на щатския панаир в Акрън. В съня си бе на 6 години, дори по-малък, ала в никакъв случай по-възрастен и бе пропълзял под дългата маса, до която седеше майка му, загледан в гората от женски крака и опиянен от аромата на свежи стърготини, докато водещият викаше Б-12 и играчи Б-12. Това е витаминът на слънцето. В един момент подсъзнанието му се опита да вплете в съня виковете на момичето, опитвайки се да го убеди, че това е сирената за обедна почивка, но успя да го подлъже само за миг. Позволи си да подремне на верандата, след като над един час стоя на пост и се убеди, че няма да се случи нищо лошо поне тази нощ. Явно беше убеден и че Алис няма да спи спокойно, понеже не се изненада особено, когато съзнанието му разпозна виковете й. В един момент беше малко момче притило се под маса за Бинго в Охайо, в следващия вече лежеше на закътаната предна веранда на къщата на Том Маккорт, сумотано около глезените одеяло, докато на горния етаж Алис Максуел пищеше толкова пронизително, че гласът ти можеше да струши кристален сервис. Виковете и сякаш изразяваха целия ужас на отминалия ден, настоявайки с всеки пореден писък, че такива ужаси просто не биха могли да се случат и трябва да бъдат заклеймени като гнусни измишлетини. Опита се да измъкне краката си от одеялото и в първия момент не успя. Все пак се изправи и заподскача пред входната врата, като хвърляше тревожни погледи към Сейлъм Стрит, изпълнен с ужасяващото предчувствие, че прозорците на всички къщи ще светнат, макар да знаеше, че няма ток. Всеки момент очакваше някой, може би самият любител на джаджите и оръжията господин Никърсън, да изникне пред верандата и да изкрещи, че ако това хлапе не млъкне скоро, ще го стисне за гушата имаше и друга опасност – писъците да привлекат телефонните откачалки. Тъй както горящата свещ привлича нощните пеперуди. Том си въобразяваше, че са мъртви, а Лаклей вярваше на това, колкото вярваше и в работилницата на дядо Коледа на Северния полюс. Ала Сейлъм Стрит, или поне тази част от нея, която Том бе нарекал хълмистата гранада, си остана тъмна и пуста. Дори за ревото на пожара от Равир сякаш бе помръкнало. Най-накрая Клей успя да се освободи от одеялото и влезе в къщата. Спря в подножието на стълбите и се загледа в чернотата. Чуваше гласа на Том, не можеше да различи отделни думи, но тонът беше благ и успокояващ. Пронизителните писъци на Алис се накъсаха от хрипкави вдишвания, заменени от ридания и членоразделни хлипания, които постепенно се превърнаха в думи. Художникът успя да различи една от тях кошмар. Том не спираше да й говори засипвайки я с какви ли не лъжи, че всичко е наред, че нещата ще се оправят и на сутринта, ще се чувства много по-добре. Клей си ги представяше как седят един до друг на леглото в стаята за гости. И двамата облечени в сини пижами с монограми, теме на джобчетата на гърдите. Виждаше ги толкова ясно, че можеше да ги нарисува. Ни в клин, ни в ръка в го досмеша. Когато се убеди, че тинейджерката няма да възобнови пронизителната си ария, той се върна на верандата. Вярно, че беше хладничко, ала не и след като се увиеше в пухкавите завивки на Том. Приседна на диванчето и се загледа в тъмната улица. Вляво имаше бизнес център. Стори му се, че вижда светофара на кръстовището пред него. От другата страна, в посоката, откъдето бяха дошли, се издигаха предимно къщи. Всичките тъмни и притихнали в мъртвилото на нощта. Къде сте, измърмори клей? Някои са тръгнали на север или запад, ала къде са отишли останалите? Никакъв отговор. По дяволите, може би Том беше прав и мобилните телефони им бяха изпратили съобщение да изпъркат в 3 следобед и да се гътнат в 8 вечерта. Звучеше прекалено хубаво, за да е истина, но художникът си спомни, че на времето си бе помислил същото и за записващите дискове. Тишина от улицата пред него, тишина и от къщата зад него. След малко се отпусна на канапето и затвори очи. Каза си, че може да подремне но се съмняваше, че ще успее да заспи. В крайна сметка обаче се унесе и този път не сънува нищо. Малко преди зазоряване някакво улично куче се разходи по моравата пред къщата на Том Маккорт. Той изгледа завития през глава мъж, който хъркаше на верандата и продължи по пътя си. Не бързаше за никъде. Тази сутрин и Смолдън имаше доста храна и щеше да му стигне за доста време. 12. Клей! Събуди се! Нечия ръка го разтърсваше. Той отвори очи и видя том, пременен с сива риза и нови сини дънки, който се бе надвесил над него. Верандата бе обляна в бледа светлина. Клей погледна часовника си и щом видя, че е 6,20, бързо се изправи. Ела да ти покажа нещо, рече приятелят му. Лицето му изглеждаше бледо и угрижено, а крайщата на мостачките му сякаш бяха посивели. Ризата му бе провиснала от едната страна. Косата на тила му стърчеше. Клей погледна към Сейлам Стрийт видя куче, захапало нещо да тиче по край изоставените кули и подуши миризмата на дим, идващ или от Бостън, или от Равир. Може би и от двете места, помисли си. Но поне вятърът е отихнал, обърна се към Том. Какво искаш да ми покажеш? Не е тук, прошепна Том. В задния двор. Видях го, когато отидох в кухнята, за да си направя кафе, преди да се сетя, че трябва да забравя за сутрешното си кафе, поне за известно време. Али спили? Клей бръкна под завивката за чорапите си. Да, спи! Зарежи ги тия обувки и чорапи, не сме на вечеря, Фриц. Да вървим! Клей последва Том по коридора към кухнята. На плота стоеше недоизпита чаша студен чай. Сутрин не мога да се събудя без стимулант. Сподели домакинат им. Налях си студен чай, мога да ти предложа, ако искаш. Не е толкова зле. И дръпнах завесите. Ей така, без особена причина. Просто исках да се докосна до външния свят. И видях, но по-добре е да погледнеш сам. Клей надзърна през прозореца над умивалника и видя закътано вътрешно дворче, оградено с тухлен зид. Отвъд се простираше градината на Том. Тя пък бе заобиколена от дървена ограда. Вратата в отсрещния и зееше отворена. Клей си каза, че мустакатият можеше да си направи кафе на барбекюто, което работеше с газ. Ако не беше човекът, който седеше до ръчна количка и мляскайки, ядеше сурова тиква, плюяйки семките. Носеше гъщеризон на механик и омазнена шапка с избледняло б на козирката, а отляво на гърдите му с червени букви бе написано Джордж. Мамка му, прошепна художникът. Този е един от тях. Да, а там, където има един, може да има и други. Той ли е разбил вратата? Естествено, отвърна Том. Не съм го видял, но вчера бе заключена. Отношенията ми с Котони, човекът, който живее от другата страна, не са от най-добрите. Често ми е казвал, че няма никаква полза от хора като мен. Том замълча. После продължи шепнешком и Клей се наведе към него, за да го чуе. Знаеш ли кое е най-шантавото? Познавам този човек. Работи в Тексако. Това е единствената бензиностанция в града, където още ремонтират автомобили. Или по-точно ремонтираха. Веднъж ми смени траба на радиатора и ми разказа как с брат му пътували до Нью-Йорк и отишли на матч между Ред Сокс и Янките на който видели как Кърт Шилинг побеждава великана звезда. Стори ми се приятно, момче. А я го виж сега. Нахълтал в градината ми и нагъва сурова тиква. Звезда Кърт Шилинг, питчер на Бостън Ред Сокс. Великана, прозвище на Рандал Ранди Джонсън, дадено му заради огромния му ръст. БПР, какво става, момчета? Обади се Алис, която незабелязано беше застанала зад тях. Том се обърна към нея. Изглеждаше притеснен. Едва ли ще искаш да видиш? Не, възрази Клей. Според мен трябва да го види. Усмихна се на Алис и си даде сметка, че това изобщо не е толкова трудно. На предницата на пижамата, която то ми беше дал, нямаше монограм, но дрехата бе синя. Точно както си я беше представил. Девойката изглеждаше много сладка. Беше боса, косата й беше разрошена. Въпреки кошмарите изглеждаше по-отпочинала от Том, и Клей бе готов да се обзаложи, че Алис изглежда по-свежа и от него. Не е автомобилна катастрофа или нещо подобно. Побърза да я успокои. Просто някакъв тип похапва тиква в задния двор на Том. Тинджерката пристъпи между тях, подпря се на умивалника и се вдигна на пръсти, за да погледне през прозорчето. Неволно докосна ръката на Клей и той долови топлината от съня, която продължаваше да се излъчва от кожата й. Алис остана така известно време, след което се обърна към Том. Каза, че са се самоубили, отбеляза. Клей не можеше да определи дали в гласа и се долавяше обвинение или присмех. най вероятно и тя самата не знае, помисли си. Не съм го твърдял със сигурност, измънка Том. На мен ми се стори сигурен. Алис отново надзърна през прозореца. Поне не е разстроена, каза си Клей. Всъщност изглеждаше необичайно спокойна. И малко Чарли Чаплински в големичката за ръста и пижама. А, момчета, какво? Едновременно казаха двамата. Погледнете ръчната количка. Обърнете внимание на колелото. Клей вече бе видял това, за което тя говореше. Тиквената кора, сърцевината и семките. Сцепила е тиквата в колелото, за да се добере до вътрешността и добави Алис. Мисля, че е един от тях. Естествено, че е един от тях, заяви художникът. Механикът Джордж седеше с широко разтворени крака. Давайки възможност да се види, че е забравил всичко, на което са го учили като малък за пишкането в гащите. Но е използвал това колело като инструмент, продължи тинейджерката. Не ми изглежда като постъпка на изперкал човек. Един от тях вчера използва нож и том. А друг размахваше автомобилни антени. Да, но това е различно. Не толкова агресивно, може би, подсмихна се мъжът с тънките му стачки. Аз обаче нямам никакво желание да проверя. Не не исках да кажа това, уточни Алис. Не знам точно как да го обясня. Клей смяташе, че се досеща какво има предвид девойката. Агресията, с която се бяха сблъскали вчерашния ден, бе сляпа и спонтанна. Сила под чието въздействие телефонните откачалки грабваха първия попаднал им под ръка предмет и разрушаваха или убиваха. Например, бизнесменът с ножа и голят младеж с автомобилните антени. Мъжът в парка, който бе захапал ухото на кучето си, и русокосата Фея пък бяха използвали зъбите си. Натрапникът в двора на Том Маккорт изглеждаше различно, и то не защото се хранеше, без да причинява нечия смърт. Също като Алис, обаче, Клей не бе в състояние да посочи в какво точно се изразява разликата. О Боже мой, възкликна девойката. Още двама. През отворената врата в градината влязоха 40-на годишна жена с мръсни сиви панталони и възрастен мъж по шорти и тениска с надпис «Силата на третата възраст». Зелената блуза на жената беше разкъсана и разкриваше чашките на бледозеления сутиен, а спътникът и куцаше и при всяка стъпка правеше странни движения с лактите си. Все едно играеше патешкия танц, за да запази равновесие. Единият му крак беше бос, с изключение на разпарцаливания спортен чорап. И бе покрит до глезена с засъхнала кръв. Сякаше газил в кръв, помисли си клей, и потръпна от отвращение. Жената не спираше да повтаря нещо като гум, гум, докато оглеждаше двора и градината. И погледът ти се плъзна покрай Джордж Тиквоядеца, без да го удостои и сграм внимание. Мина покрай него, коленичи сред лехата, с краставици и си откъсна една, а междувременно старецът с тениската силата на третата възраст, чиято спластена бяла коса висеше като качулка около лицето му. Застина неподвижно като робот, на който му е свършил енергията. На носа му се мъдреха очила с тънки позлатени рамки. Очила за четене, каза си Клей, които проблясваха на ранната утринна светлина. Изглеждаше до като човек, който на времето е бил изключително интелигентен. А сега се е превърнал в пълен глупак. Двамата мъже и момичето в кухнята на Том се бяха скупчили един до друг с затаен дъх и наблюдаваха случващото се. Погледът на възрастния мъж се спря върху Джордж, който захвърли оглозганото парче тиква, след което грабна друго и продължи да го ръфа. За сега не проявяваше никаква агресивност към новодошлите. Клей би казал, че дори не ги забелязваше. Старецът закоцука напред и се пресегна към тиква с размерите на футболна топка. Намираше се на по-малко от метър от Джордж. Художникът добре помнеше какво се бе случило край метростанцията до Атлантика Авеню Ин, ето защо със свито сърце зачака, какво ще последва. Усети как Алис докосва ръката му. Длантай беше ледена, топлината от саня бе изчезнала. Какво ще направи? Прошепна. Клей само поклати глава. Беловласият мъж се опита да захапе тиквата, но само удари носа си в твърдата и кора. Би трябвало да е смешно, но не беше. Очилата му се бяха кипнали на страни, и той ги намести. Този жест бе толкова нормален, че Клей се запита дали пък самият той не е изгубил разсъдъка си. Гум! извика жената с разкъсаната блуза и захвърли на ръфаната краставица. Беше забелязала няколко домата и бързо запълзя към тях, при което косата закри очите й. Старецът разглеждаше ръчната количка. Стоеше стиквата в ръце и явно се колебаеше дали да се приближи, вероятно се притесняваше от близостта на механика Джордж. За изненада на Клей обаче, човекът с гащеризона само посочи количката с оплесканата си в жълто ръка. Вземи я да ти е чистита, измърмори Том. Възрастният човек коленичи, намръщи се от болката, вдигна лице към просветляващото небе, изпуфтя и вдигна тиквата над колелото. В продължение на няколко секунди сякаш преценяваше траекторията на удара. А после стовари лакомството си върху металния ръб и плодът изхрущя, разцепвайки се на две почти равни половини. Онова, което последва, се случи с ужасяваща бързина. Джордж остави на скута си оглозганата тиква, приведе се из големите си, омацани в жълто ръце сграбчи главата на стареца. В момента, в който я завъртя, тримата чуха, как вратът на възрастния е изпука дългата бяла коса на жертвата се развя като на забавен каданс. Очилата му паднаха сред стъблата на нещо, което клей сметна за цвекло. Тялото на стареца се сгърчи веднъж и се отпусна безжизнено на земята. Алис понечи да изпищи, но реакцията на Том бе светкавична. Закри с длан устата й и художникът видя, как разширените и от ужас очи диво се въртят в орбитите си. Джордж взе ново парче, тиква и преспокойно продължи да яде. Жената с зелената блуза се огледа, сетне откъсна още един домат и го захапа като ябълка. По брадичката й потече червен сок и се изгуби под яката й. Докато ги наблюдаваше как си седят невъзмутимо в градинката на Том Маккорт, Незнайно защо в съзнанието на Клей изникна названието на една от любимите му картини – «Царството на мира звезда». Не съзнаваше, че го е изрекал, докато Том не го изгледа мрачно и не му каза. Вече не. Звезда картина на американския художник Едуард Хикс, 1780-1849, вдъхновена от библейската тема за лъва и агнето, респективно всички животни, които ще живеят в мир и разбирателство в земния рай. Бележка на преводача. 13. Тримата продължиха да стоят залепени за кухненския прозорец 5 минути след като някаква аларма започна да вие в далечината. Звучеше някак си уморено и прегракнало, сякаш всеки момент щеше да заглъхне. Имате ли някаква представа какво може да е това? Попита Клей. В градината Джордж бе изоставил тиквите и тък му изравяше един едър картоф. Приближил се беше до жената, но не проявяваше никакъв интерес към нея. Поне за сега, Навярно генераторът в супера Сейфуи е спрял да работи. Подхвърли Том. Сигурно имат захранвана с батерия аларма заради хранителните стоки, които продават. Но това е само предположение. Доколкото знам банката в Молдън и Та. Вижте, прошепна Алис. Жената с разкъсаната блуза бе посегнала да откъсне друг домат. Но изведнъж се изправи и се запъти към дома на Том. Джордж също се надигна и Клей беше сигурен, че ще я убие също като стареца. Затъйдах и видя как Том завърта лицето на Алис, за да не гледа, ала мъжът с гъщеризона само проследи с поглед жената, която свърна зад къщата. Девойката се обърна и се втурна към вратата на кухнята. Внимавай да не те забележат. И съскай и Том и се завтече подирай. Не бой се, подвикна тя. Клей ги последва. Стигнаха до вратата на дневната тъкмо, когато жената с мръсните сиви панталони и Джордж с още по-мръсния гъщеризон минават пред прозореца на хола телата им бяха разделени на сегменти от притворените штори. Дори не погледнаха към къщата. Клей забеляза, че Джордж тича толкова близо до жената, че може да я захапе за врата. Тримата наблюдатели се преместиха в кабинета на Том, където шторите вече бяха спуснати, а това не им попречи да зърнат двете сенки, които сякаш прелетяха пред прозореца. Тинейджерката излезе в коридора и се втурна към отворената врата на верандата. Верандата бе обляна от лъчите на утринното слънце, които сякаш възпламеняваха дъските. Алис, внимавай! извика Клей. Вни! Ала девойката бе спряла в края на коридора и само се взираше навън. Том застана до нея. Двамата бяха почти еднакви на ръст и спокойно можеха да минат за брат и сестра. Никой от тях не направи и минимално усилие да се скрие от откачалките. Том изруга. Звучеше тъй, сякаш някой му бе изкарал въздуха. Алис заплака. Ридаеше като дете, което е останало без дъх от умора и знае, че го чака сериозно наказание. Клей се приближи до приятелите си. Жената с разкъсаната зелена блуза тичеше през муравата, а механикът Джордж я следваше по петите. Краката им сякаш се движеха в абсолютен синхрон. Бяха до сущ като войници, маршируващи на бързи обороти. Когато стигнаха до бордюра обаче, Джордж изпревари жената и излезе на чело. Господи! Неволно възкликна Клей. Сейлъм Стрит гъмжеше от обезумели хора. Първото му впечатление беше, че тълпата наброява поне хиляда души. После трезвата му преценка на Набитото му око на художник си каза думата. И той си даде сметка, че се е заблудил. Навярно шокът да види толкова народ на улица, която смяташе за абсолютно пуста, в съчетание с обстоятелството, че всички бяха от онези, бе изкривил възприятията му. На страха очите са големи. Мина му през ума, ала безизразните лица, празните очи, които сякаш се взираха отвъд всичко мръсните, окървавени и разръфани дрехи, които напълно отсъстваха при някои екземпляри и на членоразделните възгласи просто не можеха да бъдат сбъркани. Влезе някакъв мъж, само по бели наполеонки и поло, не спираше да крещи. Набита жена, чиято долна устна бе разцепена и висеше на два кървави парцала, оголвайки долните й зъби. Върлинест тинейджър с сини дънкови шорти, който се разхождаше по Сейлъм Стрийт, помъкнал дълъг железен лост, оплискан с кръв. Някакъв индиец или пакистанец, чието зъби тракаха като кастанети. Някакво момче, мили Боже, на годините на Джони, чиято изкълчена ръка се полюшваше по край тялото му, а младежът не показваше никакви признаци на болка. Красива млада жена с къса пола и огромен бюст, която лакомо ръфаше вътрешностите на изкормена врана. Някои стенеха, други издаваха на звуци и всички се движеха на изток. Клей нямаше представа дали са привлечени от виещата аларма или от мириса на храна, но всички вървяха към търговския център на Молдън. Мили Боже, промълви Том, това е раят на зомбитата. Художникът не си даде труд да му отговаря. Тези хора не бяха зомбита, а ламостакатият бе до голяма степен прав. Ако някой от тях погледне насам, забележи ни и реши да тръгне към нас, сме обречени. Нищо няма да ни спаси дори да се барикадираме в мазето. Ами оръжията от другата страна на улицата, с които щяхме да се снабдим, забрави за тях. Мисълта, че съпругата и синът му можеха да се изпречат на пътя на тези създания и най вероятно това рано или късно щеше да се случи, го изпълваше с ужас. Това обаче не беше комикс и той не беше супергерой. Беше абсолютно безпомощен. За сега тримата можеше и да са в безопасност в къщата, но като гледаше страховитото стълпотворение на улицата, едва ли с Алис и Том щяха да отидат някъде. 14. Като птици са, рече Алис и изтри с длан сълзите от бузата си. Като рояк птици. Клей веднага разбра какво имаше предвид и я прегърна импулсивно. Девойката просто бе изразила онова, което го бе осенило, когато видя как механикът Джордж тръгва след жената, вместо да я убие, както бе поступил със стареца. Главите им можеше и да са празни, но в действията на двамата му побъркани се наблюдаваше странен синхрон. Не разбирам, намръщи се Том. Сигурно не си гледал много филми за пингвините. Отбеляза ти Напротив, усмихна се домакинът им. Но когато искам да гледам как някой се клатушка, облечен в смокинг, просто отивам на френски ресторант. Добре де. Не си ли обръщал внимание на птиците през есента и пролета? Обади се клей. Когато са накацали по някое дърво или са се накачулили по телефонните жици. Понякога са толкова много, че жицата увисва, каза Алис. После отлитат всичките наведнъж. Баща ми смяташе, че сигурно имат водач, ала господин Саливан, който ни преподаваше по биология, каза, че имат групово съзнание, като мравките и пчелите. Роякът тръгва в някаква посока. И отделните птици никога не се блъскат една в друга, рече Клей. Понякога небето почернява от тях и глъчката, която вдигат, може да те побърка. Замлъкна за момент. Поне така е в района, където живея. Той отново направи кратка пауза. Том, ти, разпознаваш ли някой от тези хора? Неколцина, гласеше отговорът. Това е господин Потолами от пекарната. Мустакатият посочи индиеца с тракащите зъби. А онази хубавица, май работеше в банката. Помниш ли Скотони, за когото ти споменах? Дето ми е съсед по заден двор. Клей кимна. Том посочи някаква бременна жена с размъкната, оплескана с храна риза, която едва стигаше до бедрата й. Лицето му беше пребледняло. Това е снаха му, каза. Джуди, за разлика от свекара си, винаги се държеше мило с мен. После добави със сух, безизразен глас. Сърцето ми се свива да я гледам така. От към центъра на градчето проех тя силен изстрел. Али си извика, но този път не се налагаше Том да запушва устата й. Тя го направи сама. За щастие, никой от му побърканите на улицата не се обърна към тях. Наклей му направи впечатление, че дори изстрелът, който според него бе произведен от пушка, не ги смути. Зомбитата продължиха да вървят по пътя си, без да забавят или да ускорят ход. Той зачака да чуе още един гърмеж, но такъв не последва. Вместо това до ушите му достигна пронизителен вик, който след секунда заглъхна. Тримата стояха в сенките и безмълвно наблюдаваха демоничното шествие. Всички умопобъркани крачеха на изток и въпреки, че не вървяха в строй, в движението им се долавяше някаква закономерност. Макар да се препъваха и накуцваха, Стъпките им излъчваха някаква мрачна целеустременост. Тя му напомни за черно-бял филм за Втората световна война, където десетки черни бомбардировачи в стройни редици неумолимо пореха небето. Преброи 250 телефонни откачалки, преди да се откаже. Мъже, жени, тинейджери. Имаше и няколко деца на годините на Джони. Всъщност, като се замисляше, децата бяха доста повече от възрастните, макар че хлапетата под 10 годишна възраст се брояха на пръсти. Не му се мислеше какво се е случило с невръстните момченца и момиченца, за които нямаше кой да се грижи след излъчването на сигнала, или с тези дечица, чието майки и бащи имаха мобилни телефони. Докато наблюдавате празните очи на децата, тътрещи се по Сейлъм Стрит, той се запита каква ли част от тях бяха накарали родителите си да им купят клетъчни телефони със специални мелодии. Какъвто бе случаят с Джони. Едно съзнание, замисли се Том. Наистина ли вярваш в това? Почти съм убедена, Отвърна Алис. Защото, според теб, да не би да имат собствено съзнание. Права е! намеси се Клей. Миграционният поток, след като веднъж си видял нещата по този начин, вече бе трудно да мислиш за нещо друго и станя. Но не секна дори след един час. Трима мъже. Единият с риза за боулинг, другият с остатъци от костюм, а третият с лице, оплескано с асазирана кръв. Бяха последвани от двама мъже и една жена които пристъпваха в индийска нишка, а подира им се влачеше дама на средна възраст, която приличаше на библиотекарка, ако човек игнорираше обстоятелството, че едната й гърда се люшкаше на показ изпод съдраната й блуза, придружена от пълно момиче, което можеше да мине за нейна помощничка. После се появиха дозина умопобъркани, които се движеха в стройно каре, сякаш бяха войници от времето на Наполеоновите войни. Впечатлението за бойни действия се засилваше от изстрелите, които отекваха в далечината. Някои бяха спорадични, ала бързата последователност на другите гърмежи недвусмислено говореше за използването на автоматично оръжие. Съвсем закономерно по котевицата бе последвана от нови викове. Явно все още имаше нормални хора, които бяха успели да се докопат до оръжие. Доколко щяха да се защитят с това оръжие, беше друг въпрос. Въпреки това обаче, те определено имаха по-голям късмет от онези, които бяха попаднали на пътя на мигриращите му побъркани. Клей се замисли за механика Джордж, който бе сграбчил главата на беловласия старец, извиването, изпукването и полетът на малките очила за четене, завършил нейде сред свеклото в градината на Том Маккорт, се бяха запечатали в памета му с кошмарна яснота. Искам да отида в дневната и да поседна, прошепна Алис. Не желая да ги гледам повече, нито пък да ги слушам. Става ми лошо. Добре, Кимна Клей. Том, защо не? Не. Поклати глава до макинат им. Ти отиди. Ще остана още малко. Мисля, че поне един от нас трябва да следи какво става, нали? Художникът Кимна. Нисичкият мъж бе абсолютно прав. След един час можеш да ме смениш. Ще се редуваме. Добре. Клей прегърна девойката през раменете и двамата поеха към дневната. Но Том извика. Още нещо. Алис и Клей се обърнаха. Мисля, че днес трябва да си отпочинем възможно най-добре. Ако все още възнамеряваме да се отправим на север, де. Клей изпитателно го изгледа, опитвайки да определи дали на том внезапно не му е захлопала дъската. Изглеждаше с всичкия си, но. Нали видя какво става там, посочи Сейлъм Стрийт. Нали чу стрелбата. И. Искаше да каже писъците, но присъствието на Алис го възпираше, въпреки че вече беше малко късничко да щади чувствителността й. Викането. Разбира се, рече Том, но с нощи от качалките се бяха прибрали, нали? За миг Клей и Алис останаха съвършено неподвижни. Сетне тинейджерката тихичко запляска с ръце, а на лицето на художника разцъфна усмивка. Усещаше я някак си чужда и неестествена за лицевите си мускули, а надеждата, която я съпровождаше, бе почти болезнена. Том, ти си истински гений, възкликна. Мостакатият обаче не отвърна на усмивката му, а каза, не се заблуждавай. Никога не съм изкарвал повече от хиляда точки на образователните тестове. 15. Алис, с която вече се чувстваше доста по-добре, и това и личеше, отбеляза Клей, се качи на горния етаж, за да си избере дрехи от гардероба на Том. Художникът приседна на дивана, умислен за Шарани Джони, опитваше се да прецени какво биха направили и къде биха отишли, залъгвайки се с иллюзорната надежда, че все още са заедно. По някое време задряма и ги видя в основното училище на Кент Понт, където работеше Шаран. Бяха се барикадирали в физкултурния салон заедно с още 30 на души. Похапваха сандвичи от бюфета и пиеха мляко от малки кутийки. Те, в този миг, Алис извика от горния етаж и той се събуди. Когато погледна часовника си, видя, че все пак е успял да подремне 20 на минути. Алис, той се приближи до подножието на стълбите. Всичко наред ли е? Забеляза, че Том също гледаше към тях. Да, но били дошъл за секунда. Добре, вдигна рамене и се качи на горния етаж. Тинейджърката стоеше в спалнята за гости, която изглеждаше така, сякаш не бе видяла много гости. Въпреки че двете възглавници свидетелстваха, че домакинът им бе прекарал по-голямата част от нощта при нея, а намачканите завивки говореха за неспокоен сън. Алис бе открила някакви сиво кафяви панталони, които и бяха почти по мярка и половер с надпис «Каноби Лейк Парк». На пода стоеше голяма преносима уредба от онези, по които Клей бе въздишал на времето, също както Джони Джи бе въздишал по червения мобилен телефон. Художникът си спомни, че с приятелите му наричаха тези касетофони штайги, комбайни или бумтялници. Беше в килера и батериите изглеждаха нови, обяви девойката. Искаше ми се да го включа и да потърся някоя станция, но ме достраша. Тя чаровно се усмихна. Клей погледна касетофона, поставен върху полирания дъжчен пот, и също усети, че го дострашава. Сякаш беше зареден пистолет. В същото време изпитваше неудържимо желание да се пресегне и да премести на FM селектора, който в момента сочеше CD. Представи си как Алис е била изкушена от същия импулс. Навярно, именно поради тази причина го беше повикала. Потикът да докоснеш зареден пистолет едва ли беше по-различен. Сестра ми го подари за рождения ми ден преди две години, рече Том от вратата и двамата подскочиха стреснато. Това лято му сложих батерии и го взех на плажа. Когато бях малък, обичахме да ходим на плаж и да слушаме радио, но никога не съм имал толкова голям транзистор. Аз също, сподели Клей, обаче мечтаях да имам. Замъкнах го на Хемптънския плаж с един куп дискове на Ван Хален и Мадона, но не беше същото. Продължи му стъкатият. От тогава не съм го пускал. Сигурно всички радиостанции са престанали да работят. Как мислите? Басловия, че някои все още излъчват, обади се Алис. Беше прехапала долната си устна и Клей си помисли, че ако не спреше скоро, щеше сериозно да се нарани. Онези, които приятелите ми наричат робосемдесетарски станции. Те носят имена като Боб или Франк, но всички се излъчват от някакъв гигантски радиокомпютър в Колорадо и се предават чрез сателити. Поне приятелите ми го говорят а точно по същия начин. Тя облиза мястото, което допреди малко хапеше. Устната й се бе подула и лъщеше от кръвта, избила под повърхността. По същия начин се предават и сигналите на шибаните телефони, нали, чрез сателити. Не знам, вдигна рамене Том. Предполагам, че за разговори на далечно разстояние. Особено от другата страна на океана. Може някой зъл гений да е предсакал сигнала във всички кули, които ретранслират импулсите. Клей беше виждал кулите, за които говореше домакинат им, Стоманени скелети, осеяни с чинии, които стърчаха от всички страни като големи сиви смукала. През последните 10 години тези гротесни съоръжения бяха изникнали навсякъде. Ако хванем местна станция, тук виж чуем някакви новини, предложи Том. Ще научим какво точно става, къде да отидем. Така е, но я си представи, че излъчват сигнала и по радиото, изтъкна тинейджерката. Ами ако чуем онова, което, тя престана да облизва устната си и започна отново да я хапе. Е чула майка ми или баща ми? Да, той има свръхмодерен GSM, с всичките му там екстри като видеоразговор, камера, интернет връзка и обожава тази джаджа. Засмя се и смехът и прозвуча едновременно истерично и унило. Ами ако чуем същото, което са чули и те, струва ли си да поемем този риск? Отначало Том не каза нищо. Сетне внимателно, сякаш не искаше да ги шокира с предложението си, каза. Един от нас може да се нагърби с този риск. Другите ще изчакат някъде другаде, докато... Не е отсечи Клей. Не. В никакъв случай. Натърти Алис. Звучеше тъй, сякаш щеше да се разплаче отново. Искам ви двамата. Нуждая се и от двама ви. Известно време стояха до касетофона и безмълвно го наблюдаваха. Клей се хвана, че мисли за всички научно-фантастични романи, които беше чел като тинейджер, често пъти на плажа, докато слушаше Нирвана вместо Ван Хален. В доста от тях светът бе разрушаван от чудовищни катастрофи и героите трябваше да го изграждат наново. Естествено, сцената на множество трудности и схватки, но технологиите винаги бяха на тяхна страна и им оказваха неоценима помощ. Не се сещаше за нито една книга, в която героите да стоят в нечия спалня и да съзърцават транзистор. Рано или късно обаче някой ще включи радиото или, може би, мобилния си телефон, помисли си. Просто, защото ще се наложи да го стори, да, но не и тази сутрин. Чувствайки се като предател на нещо, чиято същност не можеше да проумее, вдигна бунтялника на Том и го върна в килера, след което плътно затвори вратата. 16. Около час по-късно миграционният поток вече значително бе намалял. Клей стоеше на пост, а Алис беше в кухнята и се подкрепеше с един от сандвичите, които си носеха от Бостън. Бе изтъкнала, че трябва да ги довършат, преди да се прехвърлят към консервите в килера на Том. Защото един Господ знае кога отново ще им попадне прясна храна. Домакинът им спеше на кошетката в дневната и Клей чуваше равномерното му похъркване. По едно време художникът забеляза, че няколко души тръгват в посока обратно на движението на човешкия рояк, явно бяха по-изперкали и от останалите. Но след малко примерът им бе последван и от други. Постепенно все повече и повече зомбита се обръщаха на запад и Клей видя, че почти всички глозгаха понещичко. Най-вероятно бяха опустошили супермаркета, за който беше споменал Том. Снахата на господин Скотони бе помъкнала нещо, което приличаше на огромна кофа шоколадов сладолет. Сладката планина се топеше с главоломни темпове и бе оплескала жената от главата до петите, придавайки карикатурен вид. От вегетарианските навици, които господин Потова ми е имал някога, не бе останала и следа. Индиецът лако ръфаше сурова паржола която едва се побираше в шепите му. Някакъв шишко с лекьосен костюм носеше полуразмразен агнешки бут. И когато Джуди Скотони се опита да му го отнеме, той я удари с него между очите. Тя се строполи на земята като заклано добиче и падна върху издутия от бременността си корем, смазвайки уличната настилка с шоколадовия сладолет. Последваха доста изблици на насилие но нито един не можеше да се сравнява с свирепата ярост, с която умопобърканите се нахвърляха върху жертвите си предишния следобед. Воят на алармата в търговския център на Молдан постепенно заглъхна, а престрелката в далечината се поразреди, но не престана. Клей изчака да види дали някой от умопобърканите ще се опита да влезе в близките къщи, но макар да газеха добре поддържаните мурави, откачалките не даваха такива признаци шляяха се насам натам и от време на време се спречкваха помежду си, опитвайки се да отмъкнат храната на другия, а трима-четирима, сред които бе и снахата на скотони, лежаха на улицата. Клей не можеше да определи дали са мъртви или в безсъзнание. За щастие повечето от участниците в шествието, минало по край дома на Том Маккорт, все още се намираха на площада в центъра навярно си устройваха купон на улицата или пък поставяха началото па по първия ежегоден фестивал на суровото месо в Молдан. Изглеждаше странно, че това впечатление за целенасоченост, впечатлението, че всички откачалки са просто послушни елементи от големия рояк, бе започнало да се пропуква. След пладне, когато нуждата от сън стана нетърпима, Клей отиде в кухнята и завари Алис да дреме на кухненската маса, Подпряла глава на ръцете си. Малката маратонка, която бе нарекла бебешкия найк, стърчеше изпод длантай. Клей я събуди, а тя го изгледа замаяно и притисна обувчицата до гърдите си, сякаш се боеше да не я вземе. Художникът я попита дали би могла да застане на пост в коридора за известно време, но без да заспива и да допуска да я забележат. Алис отвърна, че може и Клей занесе стола и в коридора. Докато минаваше покрай вратата на хола, зърна рейф. Който спеше блажено върху корема на Том. Момичето седна на стола, клей го бе поставил на известно разстояние от вратата, за да не я видят от улицата и само след няколко секунди рече, вече не се държат като рояк. Какво е станало? Не знам колко е часът, художникът погледна часовника си. 12:20. По кое време забелязахме, че се държат като рояк? Не знам, въздъхна Клей. Опитваше се да бъде търпелив с нея, ала едва държеше очите си отворени. В 6.30, в 7. Нямам представа. Има ли някакво значение? Ако узнаем особеностите на поведението им, това може да ни помогне много, не мислиш ли? Клей отвърна, че ще помисли върху това, когато поспи мъничко. Два-три часа след това събуди мен или Том, добави. Или по-рано, ако нещо се скофти. Според мен нещата не могат да се скофтят повече, каза меко тинейджерката. Отивай горе. Изглеждаш грохнал. Той се качи на горния етаж и влезе в спалнята за гости. После изу обувките си и се просна на леглото. За момент се замисли над думите на Алис, ако узнаем особеностите на поведението им. Явно си бе наумила нещо. Въпреки, че всичко беше против тях, токовиш успееха да. Стаята бе слънчева и приятна. Когато лежиш в такава стая, беше лесно да забравиш, че в килера има транзистор, който не се осмеляваш да включиш. Е, не беше толкова лесно да забравиш съпругата си, която все още обичаш и която навярно е мъртва, както и сина си, когато обожаваш и който сигурно се е превърнал в умопомрачен полуидиот. Тялото обаче си има свои нужди, нали? И ако някъде съществува идеална стая за следобеден сън, това е тази. Плъхът на паниката подскочи, но не го захапа и Клей заспа почти в същия миг, в който затвори очи. 17. Този път Алис го събуди. Малката лилава маратонка се поклащаше на лявата и китка като някакъв зловещ талисман. Светлината в стаята бе намаляла и той усещаше пареща нужда да уринира, сигурен признак, че е спал известно време. Изправи се, погледна си часовника и си изненада видя, че е 6:15. Беше спал повече от 5 часа. Миналата нощ обаче не беше единствената, в която не бе успял да си почине, както трябва. Предишната вечер също бе спал зле понеже се притесняваше как ще протече срещата му с хората от Dark Horse Comics. «Всичко наред ли е?» – попита, докосвайки я по ръката. «Защо ме остави да спя толкова дълго?» «Защото имаше нужда от сън. Том спа до два, аз до четири. От тогава стоим заедно на пост. Ела да хвърлиш един поглед. Бас хващам, че ще ти висне ченето. Отново ли се движат като рояк? Момичето кимна. Този път вървят в другата посока. Но това далеч не е всичко. Ела да видиш. Художникът слезе при тях, първо обаче мина през туалетната и ги завари да стоят до вратата към верандата. Всеки бе прегърнал другия през кръста и явно не се опасяваха, че ще бъдат забелязани, защото небето бе покрито от облаци и верандата тънеше в сумрак. И без друго на Сейлъм Стрит бяха останали съвсем малко му побъркани. Клей забеляза, че всички пристъпваха бавно в западна посока. Най-отпред вървеше групичка от четирима. Те маршируваха между проснатите тела и разпилените остатъци от храна, които включваха оглозгания агнешки бут на господин, по това ми и множество картонени кутии, найлонови пликчета и смачкани плодове и зеленчуци. За тях пристъпваха шестима души в стройна редичка, въпреки че дори не се поглеждаха. В походката им имаше поразителен синхрон. Художникът забеляза, че дори ръцете им се местеха в унисон. Движенията им бяха до такава степен идентични, че когато минаха по край къщата на Том, за секунда му се стори, те са един човек, а не шестима. Подира им се тътреше момче на около 14 години, което куцаше и издаваше нечленоразделни мучащи звуци, опитвайки се да ги настигне. Оставиха мъртвите и припадналите, каза Том, но помогнаха на тези, които все още мърдат. Клей потърси с поглед бременната жена, ала не я видя. А госпожа Скотони. Тя бе една от онези, на които помогнаха. Информира го домакинат им. Значи отново се държат като хора. Не прибързвай с заключенията, отбеляза Алис. Някакъв мъж, на когото се опитаха да помогнат, не можеше да върви и след като падна няколко пъти, на един от носачите явно му писна да се прави на бойска от и просто го. Оби довърши Том, но не с ръцете, както беше случаят с стареца в градината, а с зъби. Разкъса гърлото му. Разбрах какво ще се случи и затворих очи, сподели девойката. Ала го чух. Той. Изкрича. Спокойно. Клея е докосна по рамото. Успокой се. По улицата вече вървяха само два му побъркани. И двамата куцукаха толкова силно, че и дума не можеше да става за синхрон в движенията им. На къде отиват? Попита той. Али смята, че се прибират някъде. Възбудено рече ниският мъж. Преди да се стъмни. Може да е права. Къде? Къде се прибират? да сте ги виждали да влизат в някои от близките къщи. Не, отвърнаха в един глас Том и Алис. Не всички се върнаха. Изтъкна тя. Тези, които минаха сутринта от тук, бяха много повече. Следователно, голяма част от тях все още се намират в търговския център на Молдън или в района. Може да нощуват в някоя обществена сграда. Училище, банка или супермар. Училище. Клей стръпна, щом чу тази дума. Гледал ли си един филм на име «Зората на мъртвите»? Попита Алис. Да, няма да ми кажеш, че някой те е пуснал да го гледаш, нали? Тинейджърката го изгледа така, сякаш внезапно бе полудял. Или остарял с 20 години. Един от приятелите ми го има на DVD. Гледахме го в 8 клас. Когато Пони Експрес все още го имаше и равнините гъмжаха от бизони, сякаш искаше да добави. В този филм всички мъртвци, добре де, не всички, но голяма част от тях се завтекоха към търговския център, когато възкръснаха. Том Маккорт изненадано я изгледа, след което избухна в смях. Смехът му бе толкова силен, че трябваше да се подпре на стената, за да не падне, и Клей се зачуди дали не трябваше да затвори вратата към верандата. Все пак никой не знаеше дали създанията на улицата нямаше да ги чуят. Слухът на безумния разказвач в знаменития разказ «Сърцето издайник» на Едгар Алън, по например, беше изключително остър. Така беше, каза Алис и сложи ръце на хълбоците си, при което бебешкият найк се залюля. Отидоха право в търговския център. Том се засмя още по-силно. Коленете му се подгънаха и той се плъзна на пода, като се заливаше от смях и удряше с глани по коленете си. Значи са умрели, каза задъхано той, след което са възкръснали. И са отишли в търговския център. Исусе, дали Джери Фафалуел. Той се закиска отново и от очите му бликнаха сълзи. Дали Джери Фалуел знае, че раят всъщност се намира в супермаркета Сейфо и на Молдан? Художникът също се засмя. Алис последва примера им, макар че навярно не й бе приятно, задето не са удостоили думите и с нужното внимание. Въпреки това, когато другите се смееха, беше трудно да не се присъединиш към тях. Дори да си малко сърдит. Тък му се успокоиха, когато художникът подхвърли без никаква връзка. А ако раят не прилича на Уин Дикси, хичнеща и да стъпвам там, всички отново се разсмяха. Тинейджерката продължаваше да се кикоти когато изрече с половиността. Исках да кажа само, че ако се събират за нощувка в училищата, църквите и супермаркетите, можем да ги избиваме с стотици, стига да намерим автоматично оръжие. Клей престана да се смее, Том също, девойката кимна. Страните й бяха поруменели от смеха и тя продължаваше да се усмихва. В този момент изглеждаше не хубава, а изключително красива. Или дори с хиляди, ако всички са се скупчили на едно място, добави. Господи! Промълви Том, свали очилата си и започна да ги бърше. Не се шегуваш. Въпрос на оцеляване. Вдигна рамене Алис, поглеждайки маратонката, завързана за китката й, после мъжете. Трябва да узнаем колкото се може повече за тях. Да разберем дали наистина се държат като рояк и кога точно се държат като рояк. Дали се прибират да нощуват и кога се прибират да нощуват. Защото, ако узнаем закономерностите, на които се основава поведението им. 18. Художникът ги бе извел от Бостън, но когато тримата напуснаха къщата на Сейлам Стрийт около 24 часа по-късно, водач им беше 15-годишната Алис Максуел. И колкото повече клей се замисляше за това, толкова по-малко се изненадваше. На Том Маккорт не му липсваше кураж, но просто не беше роден за водач. Самият клей притежаваше лидерски качества, ала тази вечер младата им спътница имаше преимущество, което надхвърляше интелигентността и желанието за оцеляване бе преодоляла загубите си и беше твърдо решена да продължи напред. Двамата изпътници от друга страна те първа се сблъскваха с нови затруднения. Клей трябваше да се пребори с внезапно връхлетялата го депресия, възникнала в резултат на това, че трябваше да остави папката с картините си. Впоследствие обаче си даде сметка, че истинската и причина се коренеше в страха му какво ли щеше да завари. Когато най-накрая стигнаше до Кент Понт, що се отнася до Том? Що се отнася до Том, при него нещата бяха по-простички. Той просто не искаше да остави котарака си. Ще оставим вратата отворена, рече Алис. Новата и по-твърда Алис, която сякаш ставаше все по-решителна с всяка изминала минута. Той ще бъде добре. Том, ще има достатъчно храна. Трябва да мине доста време, преди котките да започнат да изнемогват от глад или телефонните откачалки да дегенерират до толкова, че да започнат да ядат котешко месо ще подивее въздъх на очилатият. Седеше на кошетката в дневната и изглеждаше едновременно елегантен и окаян с пристегнатия в кръста шлифер и филцовата шапка. Рейфър се бе разположил в скута му, мъркаше тихо и явно се отекчаваше. Да, няма защо да се притесняваш. Опита се да го успокои и клей. Помисли си за всички кучета, малки и големи, които ще умрат от глад. Имам го от толкова отдавна. Мълвеше домакинат им, сякаш изобщо не ги чуваше. От съвсем малко котенце всъщност. Вдигна глава, въгълчетата на очите му блещукаха сълзи. Освен това, вярвам, че ми носи късмет. Той ми е като талисман. Сега ние сме твоят талисман, каза Клей. Не искаше да изтъква, че веднъж вече бе спасил живота на приятеля си. Нали, Алис? Да, кимна тя. То ми беше дал някакво пончо и тя носеше раница на гърба си, ала поне за момента вътре нямаше нищо друго, освен батерии за фенерчетата. Клей бе абсолютно сигурен в това, онази зловеща малка маратонка, която вече не се поклащаше на лявата и китка. Художникът също носеше батерии в сака си заедно с газената лампа. По настояване на Алис не бяха взели друго. Тя им каза, че няма смисъл да мъкнат нещо, което могат да намерят по пътя. Ние сме тримата мускетари, Том добави тя. Един за всички, всички за един. Сега да отиваме в къщата на Онзи Никълби и да видим дали ще намерим някакви мускети. Никърсън, поправи я Том, без да спира да гали котката. Девойката бе достатъчно умна, както и състрадателна, за да не изтърси нещо от сорта на вече няма значение. Ала Лаклей виждаше, че търпението й вървеше към изчерпване и реши да се намеси. Том, трябва да тръгваме. Да, добре, въздъхна му стъкатият и понечи да остави котарака на земята. Ала в последния момент го вдигна и го целуна по главата. Рейв само го изгледа с присвити очи. Том го сложи на диванчето и се изправи. Оставил съм ти двойни дажби до печката в кухнята, малък. Плюс голяма купа мляко. Задната врата е отворена. Опитай се да запомниш къде е думът ти, може би. Хей, може би отново ще те видя някой ден. Рейфър скочи на земята и запристъпва грациозно към кухнята, вирнал пухкавата си опашка. Верен на природата си, нито веднъж не погледна назад. Папката на клей, намачкана и пробита през средата от касапския нощ на господин чужди езици, стоеше подпряна на стената на дневната. Художникът ти хвърли мимолетен поглед, но устоя на импулса да я докосне. Внезапно се замисли за хората вътре, с които бе живял толкова дълго, както в кабинета, така и във въображението си, вълшебника Джон, вещера флаг, сънливеца Джин, Джак Светкавицата, отровната Сали, синята вещица. И тъмния скиталец, разбира се. Преди два дни си мислеше, че навярно ще станат звезди, а ето, че сега бяха разкъсани от шведска стомана и единствената им компания бе котаракът на Том Маккорт. Спомни си как сънливеца Джин бе напуснал града на гърба на Роби Робо Коня с възгласа с Богом мъма момчета. Мама може би и на някой да ден ще се срещнем отново. С Богом момчета, изрече на глас, без да осъзнава, че говори. В крайна сметка това беше краят на света, нали? Не беше кой знае какво сбогуване, но... Сънливеца Джин навярно би подхвърлил на на направо, терарарага в брата с ръръръждя са последва Алис и Том, и видя, че навън рами тих есенен дъжд. 19. Том имаше шапка, пончото на Алис без качулка, а клей на хлупи едно кепе на ред сокс, което щеше да запази главата му суха поне за известно време, ако дъждът не се усилеше. Ако това станеше. Ами, както бе изтъкнала девойката, щяха да се снабдят с нужната екипировка някъде по пътя. От верандата се откриваше изглед към още две пресечки на Сейлъм Стрит и въпреки, че не можеха да го кажат със сигурност, къщите изглеждаха напълно изоставени. И тримата носеха ножове, напъхани в изработени от клей ножници. Ако Том излезаше прав за Никърсън, скоро щяха да се въоръжат по-добре. Или поне художникът се надяваше на това. Ако се наложеше, касапският нож от Сол Кичен сигурно щеше да му свърши работа но той се съмняваше, че ще може хладнокръвно да убие някого. Алис носеше фенерче. Тя се обърна към Том, за да се увери, че и той държи едно, след което кимна. Ще ни заведеш до къщата на Никърсън, нали? Да. Ако забележим някого по пътя, веднага спираме и го осветяваме. Тинейджерката погледна първо Том, а после Клей и художникът забеляза, че изглежда притеснена. Сигурно се чувстваше по същия начин и преди някой труден тест в училище. А този, който им предстоеше, никак нямаше да е лесен. Точно така, каза Том. Осветяваме ги и казваме, ние сме Том, Хлей и Алис. Нормални сме. Вие кои сте. Художникът се замисли. Ако и те имат фенерчета като нас, можем да предположим, че не можем да предполагаме нищо, прекъсна го Алис. Баща ми често казваше, че който много предполага, здравата се излага. Той изведнъж млъкна и вдигна ръка към лицето си. Клей не беше сигурен дали искаше да отметне косата си или да избърше сълзите си. Той отмести поглед и се запита дали в този момент Джони също плаче за него. Надяваше се да е така. Надяваше се, че синът му все още може да плаче. Че си спомня кой е баща му. Ако могат да ни отговорят, ако могат да ни кажат имената си, значи са безопасни, добави Алис. Нали? Да, кимна Клей. Да, добави малко разсеяно Том. Взираше се в пустата улица, където не се виждаше жив човек, камо ли лъч от фенерче. Някъде в далечината отекнаха изстрели, които прозвучаха като фойерверки. Въздухът миришеше на обгорена плът, сега мирисът бе по-силен, защото времето бе влажно. Колко ли време щеше да мине, преди вонята на разлагаща се плът, надвиснала над Бостън, да се превърне в непоносима смрад. Предполагаше, че зависи от времето през близките дни ако се стопляше още повече. Ако срещнем нормални хора и те ни попитат какво правим или къде отиваме, знаете каква е версията ни. Търсим оцелели, рече Том. Точно така, тъй като са наши приятели и съседи. По-късно, вероятно, ще се присъединим към някоя група, защото така ще бъдем в по-голяма безопасност. Ала за сега. За сега искаме просто да се доберем до оръжията на този Никърсин. Обобщи клей. Стига да има някакви оръжия. Хайде, Алис, да действаме. Тя го изгледа огрижено. Какво има? Да не съм пропуснала нещо. Можеш да ми кажеш. Знам, че още съм неопитна. Търпеливо, доколкото позволяваха нервите му, обтегнати като струни на китара, Клей каза: Няма нищо, миличка. Просто искам да се поразмърдаме. Освен това, не мисля, че ще срещнем някого. Още е прекалено рано. Надявам се, че си прав. Косата ми е в ужасно състояние и си счупих един нокът. Те се спогледаха мълчаливо, после избухнаха в смях. От този миг нататък отношенията им се подобриха и останаха такива до самия край. 20. Не! Промълви Алис и сложи длан пред устата си. Не! Не, не мога! Тя преглътна мъчително. Ще повърна. Съжалявам. Напусна сияйното островче от бяла светлина около газената лампа и се гмурна в мрака на Никърсановия хол, който се свързваше с кухнята посредством изящна арка. Клей глухо от тупване, когато девойката се отпусна на колене върху мекия килим и заповръща. «О, Господи!» – въздъхна Том. Дълбоко си поедах и гласът му прозвуча почти като вой. «О, Господи!» – «Том!» – каза Меко Клей. Виждаше как онзи се улюлява и разбра, че всеки момент ще припадне. И това бе напълно закономерно. Тези кървави остатъци бяха негови съседи. «Том!» пристъпи между том и двата обезобразени трупа на кухненския пот, между очилатия мъж и локвите кръв, която изглеждаше черна на светлината на газената лампа. Потупа Том по бузата със свободната си ръка. Не припадай, извика, а Том видя, че приятелят му стои стабилно на краката си, понижи глас. Отиди в дневната и се погрижи за Алис. Аз ще се оправя сам. Защо да отида там, измънка мъжът с тънките стачки. Това е Бет Никърсън с нейния мозък с нейния мама мозък по. Преглътна и клейчо как нещо изгъргори в гърлото му. Лицето й го няма, но не мога да сбъркам синята и блуза с белите снежинки. Това там пък е хайди, дъщеря им. Познавам я, въпреки че. Поклати глава, сякаш да прочисти съзнанието си, след което отново попита. Защо искаш да отида там? Защото съм почти сигурен, че виждам онова, за което дойдохме. Каза художникът и сам се изненада колко спокойно прозвуча гласът му. В кухнята, Очилатият се опита да надзърне зад гърба му, но клей не му позволи, а натърти. Повярвай ми, отиди при Алис. Ако е по-добре, потърсете и други оръжия. Извикай ме, ако намерите нещо. И внимавай, защото господин Никърсън може да се навърте наблизо. Предполагам, че е бил на работа, когато това се е случило, но както казва бащата на Алис, който много предполага, здравата си излага. Довърши Том с кисела усмивка понечи да се обърне, но изведнъж спря. Не ме интересува на къде ще поемем след това, Клей, ала не искам да остана тук и миг повече. Никога не съм изпитвал особена привързаност към Арни и Бет Никърсън, обаче те бяха мои съседи. И се отнасяха към мен много по-добре от онзи идиот Скотони. Разбирам те, Ким на Клей. Том включи фенерчето си, влезе в дневната на семейство Никърсън и зашепна успокояващо на Алис. Клей вдигна високо газената лампа, и пристъпи напред, заобикаляйки черното петно на пода. Девойката, която лежеше по гръб в центъра на помещението, беше висока. Ала двете и плитки, и кокалестото и тяло свидетелстваха, че е с година две по-малка от Алис. Главата й бе извита под неестествен ъгъл, и цъклените й очи невиждащо се взираха в него. Косата й бе сламено руса, но лявата страна на главата й, тази, която бе поела фаталния удар, причинил смъртта й, беше черна като петната на пода. Майка й беше облегната на плота в дясно от фурната, където красивите шкафове от черешово дърво оформяха ъгъл. Ръцете й бяха призрачно бели от брашното по тях, а окървавените й изпохапани бедра бяха безсрамно разкрачени. На времето, преди да започне да работи по един комикс, озаглавен Бойно поле преизподня, Клей бе намерил в интернет куп снимки на фатални огнестрелни рани, защото си мислеше, че някой от тях може да му помогне за бъдещите иллюстрации. Това така и не се случи, понеже огнестрелните рани говореха на някакъв ужасяващ техен език. От лявото око нагоре Бет Никърсън представляваше отвратителна каша от разкъсани жили и надробени костици, а дясното й око се бе завъртяло така, сякаш се опитваше да надзърне в черепната й котия. Кичури от косата й и голяма част от мозъчното й вещество бяха полепнали по шкафовете от черешово дърво, където се бе облегнала в момента на смъртта си, около трупа й бръмчаха мухи. Клей усети как съдържанието на стомаха му се надига и веднага завъртя глава, запушвайки устата си с длан. Помисли си, че трябва да се контролира по-добре. И без друго, Алис тък му спряла да повръща. Чуваше как двамата стом си говорят, докато навлизат по-навътре в къщата и не искаше да й дава лош пример. Мисли за тях като чучела. каза си. Все едно са манекени във филм. Когато се обърна отново към грозната сцена, насочи погледа си към другите неща на пода. Това му помогна вече бе видял оръжието. Кухнята бе просторна и то се намираше на отсрещната стена, между хладилника и един от шкафовете, където лежеше със търчащо навън дуло. Първият му импулс, когато влязоха в кухнята и той зърна труповете на жената и момичето, беше да отмести очи и съвсем случайно погледът му се закова върху пистолета. Но дори и да не го бях видял, може би след това щях да разбера, че тук има оръжие, естествено, че щеше да разбере, на стената между вградения телевизор и огромната отварачка за консерви се виждаше поставка за пистолет. Освен, че бяха чалнати на тема оръжия, те бяха луди и на тема джаджи, беше му казал Том. Клей, извика Алис. Какво? Чу се шум от стъпки по стълбището, след което девойката се провикна от дневната. Том каза да те извикаме, ако намерим някакви оръжия. Е, току-що намерихме в мазето над десетина пушки и пистолети. На вратата на шкафа има стикер на някаква охранителна фирма, така че най-въроятно ще ни арестуват. Клей обаче не реагира на последното изречение и Алис побърза да добави. Това беше шега. Идваш ли? След минутка. Не влизай тук. Не се безпокой. Ти също гледай да не стоиш дълго там, че току виж си отрайфал всичко. Клей вече бе преминал тази граница. Но въпреки това се усмихна. На пода на кухнята имаше още два предмета. Първият беше точилка. Типично за кухня – където имаше най-различни форми за печене, купи и голяма жълта кутия с надпис брашно. Ала това не можеше да се каже за другия. Недалеч от ръцете на Хайди Никърсън се виждаше мобилен телефон, какъвто само тинейджър би обикнал, син, с големи оранжеви маргаритки по него. Против волята си Клей си представи съвсем ясно какво се е случило. Бет Никърсън приготвя пай. Знаела ли е, че нещо ужасно се случва в Бостън, в Америка и навярно в целия свят? Давали ли се го по телевизията? Дори и да е така, телевизорът не й беше изпратил лодограма. Дъщеря й обаче бе получила една. О, да! И Хайди бе нападнала майка си. Дали Бет Никърсън се бе опитала да поговори с дъщеря си, преди да я удари с точилката? Не от омраза, а от болка и страх. Какъвто и да е бил случаят, ударът явно не е бил достатъчен. Бет не носеше панталони, само блуза. Клео оправи полата на мъртвата жена. Направи го внимателно покривайки обикновеното домашно бельо, което тя бе подмокрила накрая. Хайди, която нямаше повече от 14 години. И по всяка въроятност бе на 12. Сигурно бе израмжала нещо на онзи дивашки език, който всички телефонни откачалки бяха научили предишния следобед, ломотайки неща като Раст, Ейлах и Казалах Кан. След първия удар тя бе паднала на земята, но все още не беше загубила съзнание, и обезумялото момиче се бе нахвърлило върху майка си. Дълбоките рани по краката бяха красноречиво свидетелство за ожесточената ятака, а там, където бяха по-повърхностни, личаха следи от шини. Тогава, най-вероятно под влияние на паниката и агонията, Бет Никърсън я бе ударила отново, този път много по-силно. Клейчо как вратът на момичето се пречупва. Следващата картина, изникнала в съзнанието му, показва как любимата дъщеря лежи мъртва на пода на кухнята с шини на зъбите си и скъп телефон в ръката си. Дали майката бе помислила малко, преди да вземе пистолета, който е чакал незнайно от кога появата на някой обирджие или изнасилвач в лъскавата кухня. Клей смяташе, че госпожа Никърсън не се бе поколебала нито за миг, че е искала повече от всичко на света да последва дъщеря си, докато обяснението за онова, което беше сторила, бе още на устните й. Клей се приближи до пистолета и го вдигна. От такъв маняк на тема Джаджи като Арни Никърсън човек би очаквал автоматик, може би дори такъв с лазерен прицел. Но този бе обикновен револвер Колт, 45-ти калибър, и навярно това имаше своето обяснение. Съпругата на Арни сигурно се чувстваше по-комфортно с такъв вид уражие. При този модел трябваше само да освободиш предпазителя, което Клей стори с лекота. Беше нарисувал хиляди разновидности на това оръжие за своя тъменски талец. Както очакваше, само едно от шесте гнезда бе празно. Той извади един куршум, предусещайки какво ще открие. Колтът на Бет Никърсън бе зареден с нелегални патрони с плосък край. Цяло чудо беше, че изобщо имаше глава след подобен изстрел от упор. Погледна трупа на жената въгъла и заплака. Клей. Обади се Том, който се изкачваше по стъпалата към приземния етаж. Човече, този Арни имал всичко. Открих един автомат, заради който могат да го тикнат на топло в уолпул, както и «Хлей, добре ли си?» «Идвам», каза художникът, изтривайки сълзите си. Той върна предпазителя в предишното положение и пъхна оръжието в колана си. Извади ножа, както си беше в саморъчно направената ножница, и го постави на плота в кухнята, разменяше оръжията. «Дай ми още две минутки». «Добре». Клейчу как Том слиза по стълбите и се усмихна въпреки сълзите, стичащи се по лицето му. Ето нещо, което си струва да се запомни. Дай на приятния дребосък от Молдан един куп оръжия и той веднага започва да говори като Силвестър Сталон. Художникът затършова изчекмеджетата. В третото, което отвори, под домакинските кърпи намери тежка червена котия с надпис Американски закрилник 45 и калибър 50 патрона. Той пъхна котията в джоба си и се запъти към Томи Алис. Искаше да се махне час по-скоро от тук, ала предусещаше, че го чака друга нелека задача. Трябваше да убеди спътниците си, че не е необходимо да вземат целия арсенал на Арни Никърсън. Вече бе в дневната, когато спря и хвърли прощален поглед към кухнята, вдигайки газената лампа. От управянето на полата на госпожа Никърсън май нямаше голям ефект. Двете с дъщеряй си оставаха мъртви, а раните им изглеждаха голи и изложени на показ като Ной, когато пияният му син се нахвърлил отгоре му. Навярно можеше да намери нещо, с което да ги покрие, но започнеше ли да покрива мъртвите, докъде щеше да стигне? Докъде? До Шаран? Или до сина си? Боже опази! Прошепна, макар да се съмняваше, че Господ ще го чуе. Свали лампата и след малко вече беше в мазето при Том и Алис. 21 и двамата бяха препасали колани, на които висяха едрокалибрени патлаци. Това вече бяха автоматици. Том даже бе преметнал и патрондаш през рамото си. Художникът не знаеше да се смее ли или отново да заплаче. Чувстваше се раздвоен, но дадеше ли израз на чувствата си, Том и Алис щяха да изпаднат в истерия. Монтираният на стената плазмен телевизор беше огромен. Друг телевизор с не толкова голям екран бе свързан към видеоигра от онези, към които Клей се беше пристрастил на времето. Сякаш за баланс в отсрещния край на сутерена, от другата страна на масата за пинг-понг се виждаше класически джубок с марка си и бърк, чието цветове, някога приказни, бяха потъмнели, а боята му беше стоко улющена. Двата шкафа с оръжие продължаваха да бъдат заключени, но стъклените им витрини бяха разбити. В гаража намерихме котия с инструменти. Обясни Том и Алис разби стъклото с един голям гаячен ключ. Нищо работа вдигна рамене момичето. Ето какво открих в гаража зад котията с инструменти, увито в парче плат. Дали е това, за което си мисля? Тя го вдигна от масата за пинг-понг, хващайки го внимателно за сгъваемия приклад и го подаде на клей. Боже мой, възкликна той. Това е. Той погледна надписа над предпазителя. Мисля, че е руско. Сигурен съм, рече Том. Мислиш ли, че е калашников? Нищо чудно. Има ли куршуми за него? В кутии с надписи на кирилица. Половин дозина. Тежки кутии. Това е автомат, пали. Можеш и така да го наречеш. Художникът превключи едно лостче. Почти съм сигурен, че в едното положение е настроен за автоматична стрелба, а в другото за единична. Колко куршума изстрелва за минута? Попита Алис. Нямам представа, отвърна Клей. Но мисля, че при това оръжие става въпрос за изстрели в секунда. Уха! Удиви се тя. Можеш ли да разбереш как се стреля с него? Алис, сигурен съм, че по света учат 16 годишни селенчета да си служат с такива автомати, каза Клей. Може да изхъбим цяла кутия с патрони, но ще разбера. И се моля на Бога проклетото пушкало да не гръмне в ръцете ми, помисли си той. Тези автомати законни ли са в Масачузетс? Попита ти Вече са законни, отвърна Том. Ще тръгваме ли вече? Да, каза момичето след което. Навярно не се чувстваше комфортно да взема решение, погледна към Клей. Да, кимна той. На север. Нямам нищо против, вдигна рамене Алис. Аз също добави Том. Значи на север. Ами да тръгваме тогава. Колежът Гейтън, едно. Клей, Алис и Том му в хамбар, долепен до една изоставена фермерска къща в Северен Рединг. Денят бе сив и дъждовен. Те наблюдаваха как първите групи телефонни откачалки се появяват, насочвайки се югоисточно от шосе номер 62 в посока към Уилмингън. Дрехите им изглеждаха размъкнати и прогизнали, а неколцина на вървяха боси. До пладне и последните му побъркани изчезнаха, а около 4 следобед, когато слънцето най-накрая успя да пробие плътната пелена от навъсени облаци, се връщаха. Мнозина дъвчеха, докато вървяха. Дори и да имаше убийства през този ден, Клей, Томи и Алис не видяха нито едно. Десетина от му помрачените мъкнаха големи предмети, които изглеждаха познати на Клей. Алис бе намерила нещо подобно в спалнята за гости на Томи. Тримата бяха стояли около него, без да смеят да го включат. Клей попита момичето: Защо някои носят бумтялници? Нямам представа. Това не ми харесва, рече Том. Не ми харесва поведението им на рояк, не ми харесва това, че си помагат един на друг и никак, ама никак не ми харесва да ги гледам как мъкнат тези големи музикални уредби, сякаш са някакви рапари. Но едва не кулцина от тях носят. Започна Клей. По-добре погледни на там. Прекъсна го Том и посочи към една жена на средна възраст, която се тътреше по шосе номер 62, прегърнала радиокасетофон с размерите на табуретка. Държеше го тъй, сякаш бе възглавничка, а захранващият кабел се влачеше по дирей. Защо никой от тях не разнася лампи или тостери? А, ами ако са програмирани да съберат колкото се може повече захранвани с батерии радиокасетофони, ако ги включат, усилят ги до дупка и започнат да излъчват този сигнал, импулс, подсъзнателно съобщение или каквото там представлява. Ами ако по този начин, Ония искат да зомбират всички останали, които са пропуснали първия път. Ония. Е. Неизменното параноично уния, помисли си Клей. На всичкото отгоре Алис бе изкопала от някъде малката си маратонка и я стискаше нервно в ръката си. Ала, когато заговори, тонът й бе изненадващо спокоен. Не мисля, че е това, рече девойката. Женска интуиция. Мустакатият мъж се усмихваше, ала тонът му не беше саркастичен. Може би отвърна девойката. Но мисля, че едно нещо е очевидно. И какво е то, Алис? попита Клей, досещайки се какво има предвид тинейджерката и се оказа прав. Стават все по-умни, изтъкна момичето. Но не индивидуално, а защото мислят заедно. Сигурно ще ви се стори откачено, но според мен поведението им се дължи на това, а не защото искат да ни издухат в страната на хлопащите дъски с допотопни радиощайги. Телепатично групово мислене, рече Том и се замисли. Клей, който се беше съгласил с Алис, погледна на въсеното октомврийско небе. Каза си, че нямаше да е зле да спрат някъде, за да потърсят път на карта. Нисичкият мъж кимна. Да, защо не? Всъщност, точно това представлява един рояк, телепатично групово мислене. Наистина ли го мислиш или го казваш само за да ме накараш да? Започна девойката. Наистина го мисля. Усмихна се Том, след което се пресегна и докосна ръката й, която мачкаше нервно малката маратонка. Наистина, тя също се усмихна и художникът отново забеляза колко красива беше и колко крехко бе вътрешното й равновесие. Това сено ми изглежда меко, а аз съм ужасно уморена, въздъхна девойката. Мисля да подремна. Гледай да се наспиш добре, каза Том. Приятни сънища. Пожелай клей. Две. Художникът сънува, че той, Шаран и Джони Джи бяха на пикник зад малката им къща в Кент Понт. Съпругата му бе послала своето навахско одеяло на тревата. Носеха си сандвичи и студен чай. Изведнъж се смрачи, Шаран посочи зад клей и извика, гледай, телепати. Штом се обърна обаче, художникът не видя нищо друго, освен ято врани. Бяха толкова много, че закриваха слънцето. После се чу някаква звънтяща мелодийка, която напомняше на улица Сезам от високоговорителите на мистер Софти, а Лаклей знаеше, че това беше мобилен телефон и се изплаши дори в съня си. Той се обърна и забеляза, че Джони Джи беше изчезнал. Макар да знаеше отговора, Клей попита къде е синът му, тя му каза, че се е сврял под одеялото, за да говори по клетъчния си телефон. И наистина се виждаше, че под навахското одеяло има нещо. Художникът надигна края му и изкрещя на Джони да не вдига телефона, след което пъхна ръка под вълнения плат. Ала детето му го нямаше там. Пръстите му напипаха единствено някакъв овален, студен предмет стъкленото през папие което беше купил от магазина за малки съкровища. Онова с нежните пухчета от глухарчета, които танцуваха вътре като ефир на сива мъгла всеки път, когато го разклатиш. В следващия момент Том го разтърсваше с думите, че минава девет вечерта, луната е изгряла и трябва да поемат на път. Клей се бе будил с подобно облегчение. Определено предпочиташе сънищата за шатрата за бинго. Алис го гледаше странно. Какво има? попита Клей, докато проверяваше дали предпазителят на руския автомат е освободен. Това му бе станало навик. Говореше на сън, рече ти и не, Викаше: Не го вдигай, не го вдигай! Никой не трябва да вдига телефона си, натърти той. Така всички ще бъдем по-добре. Прав си, но кой може да устои на звънящ телефон? Попита Том. Това се казва без изходица. Тъй рече шибаният заратустра, каза Клей и Алиси избухна в смях. Три. Когато луната надзърна и зад облаците, сущ като иллюстрация от детска книжка за пирати и заровени съкровища. Каза си Клей. Те напуснаха хамбара и подновиха пътешествието си на север. Тази нощ се натъкнаха и на други като тях. Защото от сега нататък това е нашето време. Помисли си художникът и премести автоматичното оръжие от едното си рамо на другото. Напълно заредено, то бе ужасно тежко. Телефонните откачалки владеят дните. Изгреят ли звездите, настава нашия час. Ние сме като вампири, обречени сме на нощта. Когато сме близо един до друг, се разпознаваме по това, че можем да говорим. Когато сме по-далеч, това става посредством раниците и оръжията ни, а когато ни разделя още по-голямо разстояние, единственият сигурен знак са лъчите на фенерчетата ни. Преди три дни ние не само управлявахме света, но и изпитвахме чувство за вина към всички онези видове които сме заличили от лицето на Земята по време на изкачването си към нирваната на кабелната телевизия и микровълновите пуканки. Сега сме изгнаниците с фенерчетата. Той погледна Том. Къде отиват? Къде отиват телефонните откачалки след здрачаване? Мъжът с тънките му стачки го изгледа мрачно. На северния полюс. Всички джуджета са измрели от грипа, плъзнал по северните елени. И парковците помагат на дядо Коледа да изработи в срок играчките за децата. Господи, въздъхна клей да не си станал на криво днес. Том обаче изглеждаше напълно сериозен. Мисля си за Рейв, промълви. Тревожа се дали е добре. Сигурно това ти звучи доста глупаво. Не, отвърна художникът, макар че на фона на притесненията му за Джони и Шаран не бе особено убеден в това. 4. Намериха пътен на атлас в едно павилионче за вестници и списания в китното градче Балардвейл, където едва ли имаше повече от два светофара. Движиха се на север, и бяха доволни от решението си да останат на относително спокойния участък между 93-то и 95-то шосе. Другите хора, които срещаха по пътя си, повечето от тях се бяха запътили в западна посока. Говореха за километрични задръствания и ужасяващи катастрофи. Един от малцината, насочили се на изток, им разказа за някакъв петроловос, който се блъснал недалеч от изхода за Уейкфилд на междущатско шосе номер 93. Експлозията на товара му породила верижна реакция, която изпепелила цял километр от нагъчканите като консервирани сърдини превозни средства. Вонята по думите на човека била като напържена риба в преизподнята. Срещнаха и други изгнаници с фенерчета, докато вървяха из предградията на Андувар и от тях научиха, че границата с Нюхампшир е затворена. Полицайте на щата и шерифите първо стреляли, а после задавали въпроси. За тях нямало абсолютно никакво значение дали си от телефонните откачалки или не. Това явно е някаква нова версия на шибания девиз, който носят на значките си, измърмори един възрастен човек с навъсена физиономия, с когото повървяха известно време. Той носеше малка раница и огромен фенер, а от десния му Джоб стърчеше ръкохватка на пистолет. Ако си в Нюхамшир, живей си живота, но дойдеш ли тук, ще умреш, мамка ти звезда. Звезда Девизът на Нюхъмпшир гласи. Живей свободен или умри. Бележка на преводача. Това е просто. Не мога да повярвам, възкликна Алис. Ако ще те вярвайте, госпожичке, каза временният им спътник. Срещнах няколко души, които са искали да отидат на север, също като вас, момчета, но веднага завили обратно на юг, когато видели как застреляли пред очите им някакви типове, опитващи се да влязат в Нюхампшир от към Дънстейбъл. Кога, попита Клей, с нощи, Художникът искаше да го попита още доста други неща, ала в крайна сметка се отказа. Фандувър мъжът с навъсената физиономия и по-голямата част от хората, с които споделяха задръстени от автомобили, но проходим за пешеходци. Път свърнаха по шосе номер 133 в западна посока. Клей, Томи и Алис спряха на главната улица на Андовър, която постееше, като се изключат неколцината странници с фенерчета за да обсъдят по-нататъчния си маршрут. Вярваш ли му? Обърна се клей към Алис. Не. Поклати глава момичето и погледна Том, който заяви. Нито пък аз. Мисля, че историята на този човек прилича на митовете за алигатори в градската канализация. Тинейджерката кимна. Пък и новините вече не се разпространяват толкова бързо. Особено след като няма и мобилни телефони. Точно така, кимна Том. Наблюдаваме възникването на градските легенди на новото време пък и да не забравяме, че говорим за онзи щат, който един мой приятел нарича Нюхамстер. Предлагам да не се отклоняваме от пътя си, но за всеки случай да прекусим границата на възможно най-отдалечената от шосето точка. Звучи ми като план, каза Алис и те продължиха по главната улица на Андувър, вървейки по тротуара като примерни граждани. 5. В покрайнините на Андувър срещнаха човек с две фенерчета, прикрепени на слепоочията му, който тък му прекрачваше щупената витрина на някакъв супермаркет. Непознатият им махна дружелюбно след което се запъти към тях, като събираше разпилените консерви по пътя си и ги пускаше в нещо като почтенска чанта. Спря се до един преобърнат пикап, представи се като господин Роско Хент от Метуен и ги попита на къде са тръгнали. Когато Клей му каза, че са се запътили към Мейн, Хент поклати глава. Границата с Нюхампшир е затворена, рече той. Преди половин час срещнах двама души, които се връщаха оттам. Каза ми, че се опитват да направят разликата между телелумпаните и хората като нас. Но явно не се стараят достатъчно. Тези хора от собствен опит ли говорят? Попита Том. Роско Хенд го изгледа изумено, сякаш Том внезапно се бе превърнал в един от перковците. Трябва да се доверяваш на думите на другите. Човече, рече той. Искам да кажа, вече не можеш да вдигнеш тоторутката си и да провериш информацията. Налтай направи кратка пауза. Изгарят труповете в сейла ми на Шуа, това ми казаха. Миришело като свинско печено. Събрали сме се петима души и сме решили да поемем на запад. Пътят на запад е отворен. Това също си го чул от някого, нали? Попита Клей. Хенд го изгледа снисходително. Да, чул съм го. Вслушвай се в това, което казват хората, казваше майка ми. Ако наистина смятате да ходите на север, направете тъй, че да стигнете до границата посред нощ перковците не излизат след здрачаване. Знаем, каза Том, ала мъжът с фенерчетата на главата си не обърна никакво внимание на думите му и продължи да говори на клей. Изглежда, бе сметнал художника за водач на групата. Освен това не носят фенерчета. Размахвайте фенерчетата си. Говорете. Викайте. Доколкото знам, те не правят такива неща. Съмнявам се, че хората на границата ще ви пуснат да минете, но ако извадите късмет, поне няма да ви застрелят. Телефонните откачалки стават все по-умни, изтъкна Алис. Знаете това, нали, господин Хенд? Човекът с почтенската чанта и сунтя. Движат се на тълпи и вече не се избиват едни други. Не знам дали това ги прави по-умни или не, но знам едно, продължават да избиват тези като нас. Навярно Хенд видя съмнението и списало се на лицето на Клей, защото се усмихна. Усмивката му изглеждаше демонична на фона на двете фенерчета на главата му. Тази сутрин ги видях да хващат някаква жена. Рече той. Със собствените си очи го видях. И какво стана, поинтересува се клей. Мисля, че знам защо бе излязла на улицата. Това беше в Топсфилд, на около 15 на километра от тук. С моите хора бяхме отседнали в мотел 6. Тя вървеше към мотела, крачеше много бързо и непрекъснато се озърташе през рамо. Видях я, защото не можах да заспя. Той поклати глава. Да се научиш да спиш през деня, си е много трудна работа. Художникът се замисли дали да му каже, че те вече бяха свикнали с това ала в крайна сметка реши да си замълчи. Забеляза как Алис отново мачка бебешкия Найк и си помисли, че навярно момичето не трябваше да чува разказа на господин Хент. Ала Сет не си каза, че не може да стори нищо по въпроса. От друга страна, информацията бе важна за оцеляването им. За разлика от слуховете за Нюхампшир, той бе напълно сигурен в нейната достоверност, но ако чуеха достатъчно истории като тази, навярно щяха да извлекат ценни заключения. Може да е търсила по-добро скривалище, знам ли. Продължи мъжът с фенерчетата на главата. Сигурно е видяла мотел 6 и си е рекла. Хей, там има ста и слегла и е само на една пряка от тук. Я да взема да ида там, ала преди да измине и половината път, една групичка телелумпени изникна зад ъгъла. Те вървяха като, знаете ли ги как вървят сега. Роско Хен се наведе напред като ръждясал робот от фантастичен филм и сковано замаха с ръце. Телефонните откачалки не вървяха точно по този начин а Лаклей знаеше какво се опитва да покаже мъжът и кимна. Жената, Хенд се облегна на преобърнатия пикап и се почеса по страната, покрита с набола брада. Това искам да ви кажа. Просто няма начин да ги сбъркате. Няма начин да се заблудите, че са нормални, защото винаги има по някой в сбирщината им. Дето мъкна от уния големите касетофони и все пуска разни дискове. Виждали си ги? Прекъсна го Том. Чувал ли си нещо такова? Да, на два пъти. Вторият перко, когато видях, тресеше толкова силно бумтялника си, че дискът непрекъснато прескачаше, но не спираше да свири. Може да обичат музиката, а може просто да се опитват да възвърнат част от разсъдъка си. Каквото и да е, трябва да внимавате, като видите някой с мощна уредба, която да ни като за световно налтай. Какво се случи с жената? Попита Алис. Която са хванали? Тя се опита да се държи като тях, обясни Хент. И аз си казах. Да, точно така дава и момиче. Ако се престориш, че си от тях, имаш голям шанс да се измъкнеш и после да се шмугнеш някъде. Сигурно знаете, че не обичат да влизат в сградите. Няма как да не сте го забелязали, нали? Клей, Томи и Алис поклатиха глави. Е, и аз си мислех тъй. Ама работата е там, че влизат въздъх на събеседникът им. Когато се наложи, влизат, но просто не обичат да го правят. Как точно разбраха, че не е една от тях? Попита тинейджерката. Не знам, вдигна рамене мъжът с почтенската чанта. Сигурно се я подушили или нещо такова. Може да са прочели мислите й, предположи Том. А може и да не са могли да ги прочитат, изтъкна девойката. Можем само да гадаем как се я надушили, разпери ръце Хент. Но аз видях какво се случи след това. Разкъсаха горката женица на парчета. Буквално на парчета, там, на улицата. Кога се случи това? Попита Клей. Забеляза, че Алис се улюлява и я прегърна през раменете. Малко преди 9 тази сутрин. В Топсфилд. Тъй, че, ако видите някаква тайфа, която върви по ела Брик Роуд и носи касетофон, който дъни, защо не можем да бъдем приятели? Той ги изгледа мрачно под сиянието на фенерчетата, прикрепени на главата му. Не бих се втурнал към тях, крещейки Кемосейб. Звезда, звезда израз, често използван в сериала Самотният рейнджер, с който главният герой Джон Рид се обръща към приятеля си, индианеца Тонто. Приблизителното му значение е верен приятел. Бележка на преводача както и вие, надявам се, той се умълча. Послушайте ме, рече след малко. Не продължавайте на север. Дори и да не ви застрелят на границата на Нюхампшир, походът до там ще бъде чиста загуба на време. Ала въпреки съвета му, тримата спътници не се отклониха от курса си. Поговориха си още известно време с него, след което възобновиха пътешествието си към Мейн. 6. Щом напуснаха Северен Андувър, Клей, Том и Алис спряха на един пешеходен надлез на магистрала 495. Облаците отново се сгъстяваха, а луната удържа на попълзновенията им достатъчно дълго, за да освети шесте платна, задръстени с безкрайни върволици и превозни средства. Близо до моста, на който стояха, в най-южното платно се бе преобърнал огромен 16-колесен тир, изглеждащ като праисторически мастодонт. Клей забеляза, че около него бяха поставени оранжеви конуси, което означаваше, че някой все пак бе решил да предпази шофьорите на движещите се по магистралата коли, не че това бе довело до някакви резултати. Задната част на ремаркето на огромния камион бе обгорена, от двете и страни бяха спрели полицейски коли. В тази част от магистралата не се виждаха трупове, но в най-отдалеченото западно платно проблясваха нечии фенерчета. Всичко изглежда толкова истинско, че чак тръпки ме побиват. Промълви Том. На мен пък ми прилича на специален ефект от филм. Отвърна Алис и художника долови уморено безразличие в тона й. От тези, на които отиваш с голяма кока-кола и огромен пакет пуканки, за да гледаш края на света. Как ги наричаха компютърна анимация. Както и да е, нещо от сорта беше. Тя вдигна маратонката пред себе си. Това е единственото истинско нещо, което ми трябва. Нещо, което е достатъчно малко, за да го държа в ръката си. Да вървим седем. По шосе номер 28 също имаше много изоставени превозни средства, но положението не можеше да се сравнява с тълпотворението от возила на магистралата. Малко след 4 сутринта вече бяха в покрайнините на Метуен, родното място на Роско Хент, господина с стереофенерчетата. Тримата бяха приели за чиста монета разказа му, ето защо не изгаряха от желание изгревът да ги завари на открито. Избраха си мотел на пресечката между 28 и 495 шосе, пред който бяха паркирани дозина автомобили. Всички изглеждаха изоставени и въпреки, че Клей не можеше да прецени дали наистина бе така, беше убеден в правотата си. И защо не? Пътищата бяха проходими, но само ако вървиш пеша. Клей и Том спряха на паркинга и размахаха енерчетата си. Ние сме нормални, извика мустекатият. Нормални. Влизаме. Тримата зачакаха. Никакъв отговор от онова, което табелата окачествяваше като «Суит вали ин», минерален басейн, кабелна телевизия и групови намаления. Хайде да влизаме, рече ти и Краката ме болят. Пък и съвсем скоро ще се съмне, нали? Вижте, клей се наведе, за да вземе нещо от асфалта. Беше компакт диск с албума «Любовни песни» на Майкъл Болтън. А ти твърдиш, че били поумнели и сумтя очилатият мъж. Не дей да съдиш прибързано, рече художникът, докато вървяха към мотела. Някой трябва да го изхвърлил, нали? По-скоро го изтървал предположи Том. Алис насочи лъча на фенерчето си към находката. Какъв е тоя? Миличка усмихна се мъжът с мостачките. Не ти трябва да знаеш. Взе диска от ръцете на клей и го хвърли. Избиха вратите на три съседни стаи, но внимателно, така че в последствие да ги залостват отвътре и прекараха в сън по-голямата част от деня. Никой не ги обезпокои, макар вечерта Алис да сподели, че чула някаква музика в далечината. После обаче добави, че не е изключено да и се е присънило. Осем. В флоето на Суид Вали и имаше пътни карти, които бяха доста по-подробни от техния атлас. Намираха се в шкаф с стъклена витрина, заключена с катинар, която бе безцеремонно разбита от някой предишен гост на мотела. Клей взе една карта на Масачузец и една на пшир, като внимаваше да не се пореже на стърчащите стъклени зъби и внезапно видя някакъв млад мъж, който лежеше мъртъв от другата страна на рецепцията. Очите му се взираха безжизнено в тавана. За миг художникът си помисли, че някой е напъхал някаква странна зелена хартия в устата му. Ала Штом се приближи, видя стърчащите от бузите му стъклени остриета и осъзна, че цветът им съвпада с този на счупената витрина. Мъртвецът носеше табелка с надпис «Казвам се Хана, питайте ме за седмичните промоции» и докато го гледаше, Клей внезапно се сети за господин Рикарди. Том и Алис го чакаха до вратата. Беше 9.15 вечерта и нощта бе покрила земята с черната си мантия. Всичко наред ли е? попита девойката. Това сигурно ще ни е от полза. Отвърна Клей и подаде картите, след което вдигна газената лампа, за да могат спътниците му да сравнят новите му находки с стария пътен Атлас и да планират таз вечерния маршрут. Опитваше се да култивира у себе си чувство на фатализъм по отношение на Джони и Шаран, възправяйки жестоката истина за семейството си в центъра на съзнанието си. Каквото и да се е случило в Кент Понт, вече се е случило. Синът и съпругата му или бяха добре, или не бяха, или щеше да ги намери, или нямаше да успее. Този опит за манипулация на собственото му съзнание туго го окоръжаваше. Ту му действаше обесърчаващо. Когато ставаше особено черноглед, се утешаваше с мисълта, че е извадил голям късмет да е жив този рядък шанс обаче се уравновесяваше от шибаното обстоятелство, че по времето на катаклизма, предизвикан от сигнала, той се намираше в Бостън, на около 150 км от Кент Понт по възможно най-прекия път, по който определено не се движиха. Въпреки всичко, беше попаднал на свестни хора. Хора, които с ръка на сърцето можеше да нарече свои приятели. Бе видял достатъчно други, като мускулестия пич с бирената бачонка. Тлъстата дъртофелница с библията, и господин Роско, Стереофенерчето хент от Метуен, които не бяха такива късметлии като него. Ако е при теб, Шер, ако Джони е при теб, гледай да го пазиш като очите си. Само да допуснеш нещо да му се случи. Ами ако Джони бе вдигнал телефона си, ами ако бе излязал от къщи с червения си телефон, напоследък не го ли вземаше по-често от преди. Навярно, защото и другите деца носеха мобилните си телефони в училище. Мамка му, Клей, добре ли си? Попита Том. Да. Защо? Не знам. Изглеждаш ми малко мрачен. Има мъртвец зад бюрото. Хич не е красива гледка. Вижте, рече Алис и проследи с върха на показалеца си някакъв път, който се виеше по край границата на щата и после се съединяваше с Нюхампширската магистрала, 38 източно от Пелъм. Това път, че ми харесва. Ако сега се отклоним от магистралата и изминем десетина 12 км в западна посока посочи шосе номер 110, където покривите на колите блещукаха под есенния дъжд. Ще излезем точно на него. Какво мислите? На мен ми звучи добре, рече Том. Алис погледна клей. Бебешкият Найк не се виждаше, вероятно беше в раницата й, но художникът виждаше как тя изгаряше от желание да го стисне. Каза си, че ако Алис беше пушачка, сигурно щеше да павка по 4 кутии цигари на ден. Ако попаднем на патрули, подхвана тя. Ще му мислим, когато му дойде времето прекъсна я клей. Беше твърдо решен да стигне до Мейн по един или друг начин. Дори и да се наложеше да пълзи през някакви бодливи храсталаци, като нелегален барач на ябълки в Канада, пак щеше да го направи. В случай, че Том и Алис откажеха да го придружат, нямаше да му е никак приятно, ала щеше да ги изостави. Трябваше да узнае истината. Червеното пътче, което Алис бе открила на картите от мотела Суит Вали, си имаше име Дости Стрим Роуд и по него почти нямаше автомобили. Намираше се на 6 километра от щатската граница и докато вървяха по него, се натъкнаха на 6 изоставени автомобила и само на една катастрофа. Преминаха и край две къщи, чието прозорци светеха. Отвътре се чуваше бръмченето на генератори. Тримата обсъдиха идеята да спрат там, но бързо я отхвърлиха. Най-вероятно да се озовем в престрелка с някой селски здравеняк, който защитава дома, и стъкна клей. Или с онези, които са му видели сметката. Генераторите явно се задействат при евентуално спиране на тока и ще работят, докато имат гориво. Дори там да има нормални, разумни хора, които да ни пуснат вътре, което едва ли ще бъде разумна постъпка, отбеляза Том. Какво ще направим? Ще ги помолим да използваме телефона ли? Тримата обмислиха и възможността да спрат някъде и да пробват да си присвоят някакво превозно средство. Точно тази дума употреби Том. Ала в крайна сметка се отказаха. Ако границата с Нюхампшир се охраняваше от шерифи или престъпници, придвижването с шевролет Тахо едва ли беше най-разумното решение. Ето защо продължиха да вървят и естествено на границата ги очакваше само някаква малка табела, какво друго да сложат на черен селски път с две платна с надпис Добре дошли в Нюхампшир. Биенвено е. Единствените звуци, които достигаха до ушите им, бяха ромоленето на дъждовните капки по листата на дърветата и нежните въздишки на мекия бриз и шумоленето на някое животинче. Клей, Том и Алис спряха за момент пред табелата, оглеждайки района, след което пристъпиха напред и оставиха Масачузец зад гърба си. 9. Чувството, че са сами изчезна, щом стигнаха табелата с надпис «Магистрала 38 и Манчестър 28 км». По магистрала 38 вървяха и други изгнаници с фенерчета, ала когато половин час по-късно поеха по 128. Широк осеян с най-различни отпадъци път, който се простираше почти право на север. Потокът от хора се превърна в пълноводна река. Движеха се главно на групички от по трима 4 души и не проявяваха интерес към нищо и никого. Сякаш цялата им вселена се изчерпваше с пътниците им. Срещнаха една 40 годишна жена и мъж, който изглеждаше с 20 години, по-възрастен от нея, бутащи пазарски колички във всяка от които беше седнало дете. Момчето в количката на мъжа изглеждаше доста големичко, за да бъде транспортирано така, но въпреки тясното пространство бе намерило начин да се сгуши и да заспи. Когато Клей и спътниците му задминаха странното семейство, едното колело на количката се щупи и тя се килна настрани, изсипвайки момчето, което изглеждаше на 7 години. Том успя да го хване за раменете и го спаси от падането, ала хлапето все пак ожули едното си коляно и се разрева. Здравата се бе оплашило. Том го вдигна, ала детето не го познаваше и се опита да се изтръгне от ръцете му, избухвайки в още по-силен плач. Всичко е наред. Благодаря ви. Ей, сега ще го взема, каза възрастният мъж и прегърна момчето, след което приседна на банкета заедно с него и започна да го успокоява. Грегари ще целуне коленцето и то ще спре да те боли, рече и допря устни до ожуленото място, при което хлапето се сгуши в обятията му. Облегна главица на раменете на мъжа и бе готово да заспи отново. Грегари се усмихна на Том и Клей и им кимна. Изглеждаше изтощен до смърт, човекът, който само до преди няколко дни е бил редовно спортуващ мъж на 60 години. Сега приличаше на 80 годишен еврейн, който се опитва да се измъкне от Полша, докато това все още е възможно. Ще се оправим, каза, вече можете да ни оставите. Клей тък му се канеше да отвори уста и да каже, защо не повървим заедно? Искате ли да се присъедините към нас? Какво ще кажеш, Грек? В научно-фантастичните романи, които беше чел като тинейджър, героите винаги питаха, защо не се сдружим? Защо не обединим силите си? Ала жената го изпревари. Да, тръгвайте, какво чакате? И със кътя. Момиченцето в нейната пазарска количка още спеше. Жената пристъпи напред и закри с тяло количката, сякаш бе откраднала някаква баснословно скъпа вещ и се боеше да не би клей и приятелите му да я отнемат. Да не си въобразявате, че имаме нещо, което искате. Натали спри, моля те, каза уморено Грегори. Ала Натали не спря и в същия този миг художникът осъзна кое бе най-обесърчителното в тази сцена. Не толкова обстоятелството, че изтощението и страхът на жената бяха довели до параноя, колкото фактът, че другите хора продължиха да си вървят покрай тях, без да им обърнат никакво внимание. Лъчите на фенерчетата им прорязваха мрака, те говореха тихичко помежду си, но само в рамките на групата. И от време на време преместваха куфарите си от едната в другата си ръка. Някакъв хлапак с мотопед криволичеше между буклуците и автомобилите, осеяли магистралата и останалите се отместваха, за да му направят път, мърморейки недоволно. Клей си каза, че сигурно биха се държали по същия начин и ако момчето беше паднало от количката и си без чупило врата, вместо само да ожули коляното си. Помисли си, че щеше да бъде същото, ако онзи дебелак отпред, който пахтеше под тежеста на огромната си раница. Получеше инфаркт и се строполеше в канавката. Хората дори нямаше да се опитат да му помогнат, а дните на бърза помощ бяха безвъзвратно отминали. Никой не си направи труда да извика «Хей, госпожо!» всичко наред ли е? Или човече, защо не кажеш на жена си да млъкне? Изгнаниците с фенерчетата просто продължиха да се тътрят по магистрала 128, защото всичко, което имаме, са тези деца, за които трябва да се грижим, при положение, че едва се грижим за себе си. Той има пейсмейкър на сърцето, питате ли се какво ще правим, когато батериите се изтощят, а всичко ни е тип-топ, тъй тези деца, искате ли ги? Тя се огледа, очите и лудешки проблясваха. Хей, някой иска ли дете? Малкото момиченце се размърда неспокойно. Натали ще събудиш Порша, каза Грегори. Жената на име Натали започна да се смее. Голям прас. Знаеш ли колко ми пука за това на фона на цялата тая шибания? Хората около тях продължиха да вървят, сякаш нито чуваха, нито виждаха какво става около тях. Безразличието им беше толкова отблъскващо, че Клей си помисли. Ето какви сме всъщност, ето как се държим, когато нещата се преобърнат. Когато няма телевизионни камери, горящи сгради, Андерсън Купър, който да ни казва: Ето ни отново в студиото на CNN в Атланта. Така става, когато цялата държава престане да функционира поради тотално му Можем да ви помогнем, каза художникът. Ще носим момчето, докато намерите нещо по-добро, в което да го сложите. Тази количка вече за нищо не става. Погледна Том, който само кимна и вдигна рамене. Стойте далеч от нас, изхриптяната ли? изведнъж в ръката и изникна пистолет. Не беше голям, навярно най-много да е бил 22-ри калибър. Ала дори 22-ри калибър може да се окаже фатален, ако куршумът попадне на точното място. Клей чу познатия звук и разбра, че Томи и Алис също са извадили оръжията си, насочвайки ги към жената на име Натали. Ето как започваха кръвопролитията. Прибари пистолета, Натали, каза и кратко. Ще ви оставим на мира. Най-накрая да кажеш нещо умно. Процеди жената, и със свободната си ръка отметна един своен равен кичур от окото си. Сякаш изобщо не забелязваше, че спътниците на Клей я държат на прицел. Сега хората, които минаваха покрай тях, ги погледнаха. Но единствената им реакция беше да ускорят крачка, за да се отдалечат по-бързо от евентуалната престрелка. Хайде, Клей прошепна Алис и го хвана за китката. Да се махаме, преди някой да бъде застрелен. Отново продължиха по пътя си. Момичето го държеше за ръката, сякаш бяха гаджета. Гаджета на малка среднощна разходка, помисли си художникът. Сърцето му още биеше до пръсване. Чак до следващия завой Том пристъпваше заднишком, държейки в готовност пистолета си. Клей предполагаше, че искаше да реагира своевременно, ако Натали все пак реши да използва детското си пиштовче. И беше напълно прав. Стрелбата в гръб вървеше в комплект с рухналата, държава и отменените до второ нареждане телефонни услуги. 10. В часовете преди разсъмване, докато вървяха по шосе номер 100 и 2 източно от Манчестър, чуха някаква едва доловима музика. Боже мили, промълви Том и спря. Та това е разходката на малкото слонче. Какво? Изгледа го очудено Алис. Един инструментал от ерата на бигбендовете, обясни мъжът с италианските мустачки. Налез Браун и прочутия му оркестър. Нещо такова беше. Майка ми има плочета. В този миг двама мъже спряха до тях, за да си поемат дъх. Бяха възрастни, но изглеждаха в доста добра форма. До сущ, като наскоро пенсионирали се пощалени, които обикалят на стоп код от звезда. Помисли си Клей. Звезда хълмиста местност в Централна Англия, известна с природната си красота. Наричат я е сърцето на Англия. Бележка на преводача. Единият носеше раница от онези металните рамки, които започват от тила ти и стигат чак до задника ти. На чието фонсакчето, което спътникът му бе преметнал през рамо, изглеждаше направо смешно. 30 калибровата двуцевка, която висеше на другото обаче, елиминираше в зародиш всяка подигравка. Господин Великанска раница изтри пота от сбръчканото си, чело като на китката си и рече. Майка ти може да е имала версия на Лес Браун, синко, но най-вероятно плочета е била, или на Дон Коста, или на Хери Манчини. Те бяха доста популярни на времето. Що се отнася до това? Той наклони глава в посоката, откъдето се чуваше музиката. То не е нищо друго, освен самият Лоренс Уелк звезда. Звезда Лоренс Уелк 1903-1992. Известен композитор, чиято разходка на Малкото слонче е от 1962 година. Лес Браун 1912-2001. И прочутият оркестър е един от най-нашумелите бигбендове и създава много хитове през 30-те и 40-те. Дон Коста, 1925-1983, е аранжор и продуцент, работил с Франк Синатра. А Хенри Манчини, 1924-1994, е един от най-големите филмови композитори на времето си, известен с мелодията за Розовата пантера. Бележка на преводача Лоран Суелк. Пророни смаяно Том. Кой? Попита Алис. Заслушай се в походката на слончето, подхвърли клей и се засмя, след което си каза, че Джони сигурно щеше да се влюби в тази мелодия и смехът му секна. Господин Великанска раница не му обърна внимание. Да, Лоран Суелк, рече той. Очите ми може и да не виждат като едно време, но ушите ми са си наред. Двамата с жена ми гледахме неговото шоу всяка шиба на събота. А, доч, също си го биваше, рече спътникът му с двуцевката. Това бе единственият му принос в разговора и Клей нямаше никаква представа какво искаше да каже. Лорансуелк Уелк и неговият шампански оркестър, каза Том. Гледай ти! Лорен Уелк и неговите шампански музиканти. Оточни господин Великанска раница. Боже господи! Да не забравяме сестрите Ленан и прекрасната Али Слон, каза Том. В този миг призрачната музика се промени. Това е Калкута, въздъхна възрастният мъж. Е, ние да продължаваме. Беше ми приятно да си побъбрим. Приятен ден. Приятна нощ, усмихна се Клей. Не, поклати глава господин Великанска раница. Вече нощите са нашите дни. Не сте ли забелязали? Приятен ден, момчета. И на вас също, млада госпожице. Благодаря ви, каза малката госпожица, която стоеше между Клей и Том. Двамата възрастни мъже се затътриха напред а лъчите на фенерчетата около тях водеха изгнаниците все по-навътре в Нюхампшир. След няколко крачки обаче господин Великанска раница спря и се обърна към тримата спътници. Гледайте да напуснете пътя до един час. Намерете си някаква къща или мотел и влезте. Знаете за обувките, нали? Какво за обувките? Попита Том. Познавачът на бигбендите търпеливо го изгледа, сякаш имаше пред себе си кръгъл идиот. В далечината Калкута бе заменена от някаква полка, която звучеше на лудничево в мъгливата влажна нощ. Когато влезете някъде, сложете обувките си пред вратата, обясни онзи. Умопобърканите няма да ги вземат, а тези като нас ще разберат, че мястото е заето и ще продължат напред, за да си потърсят друго укритие. Това намалява. Погледът му спря на руския автомат, който клей носеше през рамо. Намалява инцидентите. Имало ли инциденти? Попита Том. О, да с тряскащо безразличие отвърна господин Великанска раница. Винаги има инциденти, защото просто човешката натура е такава. Но при положение, че има достатъчно къщи, няма смисъл да се караме за една от тях. Тъй, че просто оставете обувките си отвън. Откъде го знаете? Попита Алис. На лицето на събеседника им грейна усмивка, която сякаш го подмлади с десетина години. Нямаше как да не се усмихнеш на девойката. Беше млада и въпреки, че беше три сутринта, изглеждаше страхотно. Хората говорят, аз ги слушам, рече той. А когато аз говоря, понякога и мен ме слушат. Вие слушахте ли ме? Да, отвърна тинейджерката и добави усмихнато. Това е едно от хубавите ми качества. Тогава предавайте нататък това, което сте чули. Сякаш не ни стига, че трябва да се пазим от уния, та трябва да си създаваме проблеми и помежду си. Клей се замисли за жената на име ли и 22 калибровия и пистолет. Прав сте, рече. Благодаря ви за всичко. Това е бирената полка, нали? Попита Том. Точно така, синко, отвърна господин Великанска раница. Мирон Флорен на акордеона. Мир на праха му. Може да се отбиете в Гейтън. Това е едно прекрасно малко градче на около 3 километра нагоре по пътя. Вие там ли ще отседнете? По любопитства Алис. О, ние с Ролфи ще продължим още малко напред. Защо? Защото можем, млада госпожице, засмя се събеседникът им. Приятен ден! Приятен ден, отвърнаха почти в един глас Том, Клей и Алис. Макар и да наближаваха 70-те, двамата мъже бързо се изгубиха от погледа им и единствено лъчът на фенерчето, което човекът с двуцевката държеше, проблясваше от време на време в мрака пред тях. Лоранс Уелк и неговите шампански музиканти, промълви Том. Разходката на малкото слонче, каза Клей и се засмя. Кой е тоя доч, за когото спомена другият? Поинтересува се Алис. Не знам, но явно си го е бивало, отвърна Том и избухна в смях при вида на озадачената и физиономия.